това е топ. Здравейте на всички. Днеска на гости са ни момчета от Crossfire, много стабилни момчета, Виден, Кирито и Ставри. Имахме питане към всички наши безброй фенове, 700 човека. Кой да поканим? Между другото, много хора питаха за вас. Не се шегува, мога прочета. Има го черно-бяло и конкретно за Ставри. Даваме каквото хората искат. Добре, здравейте на всички. Ние си говорим от 2 часа, официално. Добре дошли. Как сте? Супер. Благодарим за поканата много. Благодарим, че хората са проявили интерес да слушат нашите простоти. Похапнахме добре. Сега ще трябва да събереме си или да си поговорим. Ние гордо си говорихме за какви ли не работи. Ще ви питам директно. Crossfire, нова зала правите. Разкажете, в днешно време направиш нова зала, е като да родиш 3 знаци. Толкова сигурно и усилието е горе-долу също. 5 знаци даже. Какво се случва там? Дайте малко инфо, че е интересно на всички. Гледате към мен, добре, ще започна. Тебе ти искат. Така, ами общо взето, точно както си изрази, през доста премежен преминахме, тъй като съответно преместването и общо въобще ремонтите започнаха още преди месец. Съответно старата зала работеше, трябваше да комбинираме нова стара. Нова стара, преместване, ремонти и съответно така определено това си взе голяма част от нашето време и сили, но в крайна сметка се получи. А добре, каква беше идеята да направите ново? Старата ви отесня, което е супер. Първо да, отесня и до някаква степен, определено. И второ, просто чисто, как го кажа, бяхме на найем на старата. Добре. Да, и съответно собственика беше така добър да ни спомене, че след по-малко от половин година най-вероятно ще занулява цялото пространство около залата и включително и нея. Да се задействахме по най-бързия начин да търсим друга. Какво ще пече, ще... Да, ще бутат залата и... Ще строят блокове там, жилищни кооперации. Между другото е вълна шефа, вижте, от може да не ви го кажа. А познаваме случаи с наши познати, където такива неща ми случваха, ефката визирам като цяло. Да, няколко пъти даже. Даже няколко пъти, да. Така че готово е постъпил. А добре, вие сега се колко време бяхте в старата зала? 5 години. 5 години. Добре, какво е да си напусне залата след 5 години? Това е интересно. 6 бе, пичове. 6 години. 6 години. 6 години. Преди години. Малко 5 години. Да. аз мога да кажа от моето усещане, че може би така се случиха нещата и еуфорията беше доста голяма с новото място, че за първи път имахме реално шанса да помислиме как да го направим, как да построиме самата зала, как ще изглежда, че толкова аз лично се улисах в това цялото нещо, че не ми жалееш толкова за самото място, че го напускаме. Както една наша клиентка каза, която тя от самото начало с нас, че вика, каквото ищете, където ищете се премести, вика, нали, нещо са хората и трениращите в тази зала, не е място където. То вие сте залата реално. Така че лично за мене нито скърбя, нито ми беше нали, някакво носталгично това цялото нещо, което се случи. Просто офората толкова ме завзе, че и новата зала се получи толкова яко, че изобщо старата ми изглежда като се едно детска, някаква стара играчка и сега са ти взели чисто нови, старата вече не те кеф и не е яка. Има си някакъв сантимент. Аз спомням, че като се изнасяхме от нашата зала, аз съм бил в нея от 2011 до 2019. Мога кажа, че абсолютно същото нещо споделям. Нали, еуфорията покрай новите неща и така те завъртат нещата, нали, че ти нямаш време много да ги мислиш, пък и гониш и някакви срокови. Но по-странното при мен беше, че нашата стара зала, който знае идвал, е в салона на една детска градина, тук където са Катерин ще учи. Те ни бяха предоставили много така доброволно ело на хората. И сега от време на време хова за някакви неща да си взимам и ми е едно такова, не се, знаеш какво се е случило през годините. Нали. Кво да си проектираш нова зала, сега разкажете, това е много яко. Е, това ни е нашия технически на обекта, деца казва Кирето, така че той може да сподели повече визия за това цялото нещо. Ми често казвам интересно, защото ние, това ни е трета зала всъщност, която правим. Така ли аз не знаех преди това? Да, ние бяхме тук на Драгалевци на Кръговото първоначално, една година. Не го знам това. Да. После се преместихме де факто там, където ти си идвал. Да. И е супер
различно първото местене след една година опит и второто местене след 8 години опит. В смисъл, буквално знаехме всичко къде искаме да сложим, как да го направим, какво да направим. И деца вика, на черни врък, като бяхме, сме се намествали може би 2 години, докато си напаснем уреди, штанги, дискове, абсолютно всичко. Сега в общи линии за един месец успяхме да направим целия ремонт и да нагласим. Ама ви имате супер много опит. Аз между другото, важно да вметна, това са хубави неща, аз винаги държа да се казва, трябва да се знаят. Когато ние правихме нашата зала, не знам да изпълните, че аз дойдох при вас. И тогава супер много помогнахте с някакви идеи, които между другото аз си ги направих точно така, както си говорихме. Даже вие ми дадохте идея да е по-голям риг и ние го направихме по-голям. И сега разбирам, че е било правилното. За мен е много важно да се допитваш от такива хора, защото в крайна сметка вие го правите от доста време. Вярвам супер добре, между другото, е било за което. И е хубаво, деца вика, човек стига да е добромерен, той ти споделя някакъв опит, деца вика, не прави тия грешки, като ние сме ги направили. Защото всеки прави. Ние дори сега в момента си, ако мога да го направя, но някакви дреболи ще поправя. То винаги е така. Всичко е така. Но пък при вас е малко по-различно, защото в спортите от много време, си говорим и за това, нали? И сега почвате изцяло на нов лист, а тя е по-голяма е залата, принципно от това, което аз успях да погледна какво така. Двойно е на това, което имахме. Като... А тя реално вашата не беше толкова малко въобще всъщност старата зала. В смисъл, не беше малко зала със сигурност. Да, не че беше малко. Просто, както Кирето каза, гледали сме винаги да оптимизираме нещата, защото иначе почва да пречи, почва да те изнервя, защото не може да си върши работата като хората. Виждаш, че не е използваемо максимално това цялото нещо и от опита те учи. Като те дразни една седмица подред и викаш това не му е местото тук и му намираш ново място. Мислиш малко. Кое беше най-така предизвикателствено да го организирате сега за новата специално? И може би нещата свързани с метал. Обработката, клетки... Ага, самите ригови. Да. Клетките, местата за набирания. Общо взето всичко, което не успяхме да си свършим сами, тъй като общо взето от майсторите, само металните неща и баните, които направих, всичко друго, ние си свършихме. Ево, за което аз видях, че много са ви помагали и вашите хора, по-близките. Да. Брутално. Ако не бяха хората от залата, най-вероятно, може би, щяхме се забавяме с още 2-3 седмици. Браво на хората от залата. Много помагаха и определено, когато, както Роки каза, имам опита, вече сме правили толкова много неща и някакси като си го правиш, ти знаеш, че го правиш супер качествено и си спокоен. Обаче като го прави някой друг, си винаги малко... Но в крайна сметка се получиха добре нещата. Да, никой определено, не е претупал, деца казва. Определено има още доста за изпипване, залата в никакъв случай не е готова, но лека по лека с времето ще я довършим. Това, което бяхте качили, мене ми скефи, изглежда супер честно, казвам, поздравя. Нали, нямам търпение да видим деца. Изглежда доста по-голямо. Факт. А вие локацията май ние сменихте много, много смисъл, пак сте си в района. Мисля, че по карта е на 2 км и 800 метра от старата място. Пак е в сравнително близко е, да. Това е според мен много ключово за едно местене, защото хората си свикнали да идват там и сега ако умръднеш, както ти кажеш, 2 км, обзето няма разлика. Ама ако преместиш от тук в Стрелбище, примерно, си става съвсем друго начинание. Особено с трафика, детска, последните години и с, нали, натоварването ежедневие на всеки един, деца, работа и така нататък, е от значително значение. Нали, много е кофти, като ти развалят рутината. Да, кръгчето, където си свикнал да си го правиш. Това исках да вметна само, че другото основно нещо от старата зала, освен че почна много да ни тесне, почна много да ни тесне и от към паркинг, защото там беше покрай, малко тегло. Да, покрай мола почнаха много да се засилват, бизнес гради хиляди и почна да става супер тясно. И квартал вечерно време беше брутално. Да, в началото въобще не е било така обаче. Да, в началото беше съвсем спокойно, последните години стана много зле. Той се развинало, да. Много бизнес гради се завършиха там, където бяха едно време. Сигурно спомняте, не сяха на груб строеж. Сега ги направиха, даже ги напълних. Ние като се нанесохме, Черни връх още беше дволент. Да. Обжето рестартираме цикъла. Като бяхме в Кацанесхме в старата зала, беше поле и ние. И сега там е всичко е блокове, кооперации, бизнес гради. И сега общото повтаряме цикъл. Не знам дали знаете, че има детска градина и съответно плана на общината е до детската градина всичко да бъде парк. Е, това е супер. Да. И съответно, ако почне да го правят, ще... разрешение за строеж. Ако го направят живи здрави парк, ще бъде повече от супер за нас. Еми, дано да го направят. По-хубо нещо трябва. Да. В Гърция сме ходили да тренираме на места, където залата е точно до парка и е уникално, защото
загравка, една обиколка на парка, влизаш в залата и... То принцип най-лошо да има и парко от време на време. Естествено. Да, не е само... да, да, само бетон. Добре, какво направихте сега? Разкажете, как си организирахте? При мен ми е много интересно, типа групата, колко човека ви е. Защото това са готини неща, хората според мен ще ми интересува. Ами, когато започна самото действие, първата седмица мога да кажа, защото беше неща, които ние не можехме да помагаме. Нали, момчета почнаха с правенето на постройката за съблекалнята, нашата стайчка и така нататък. И основно Киро и Краси бяха там. И вече след като мина на седмица, оставихме предимно Ставри и Ники да работят в залата. И аз, Киро и Краси бяхме там да бутаме каквото можем, да правим каквото можем, защото в крайна сметка сметнахме, че с цените и с, нали, ситуацията, която е в света в момента, бюджета, който си бяхме заложили, кредита, който, нали, изтеглихме за това цялото нещо, че нямаше ни стигна до никъде и трябваше ние да си правим, нали, абсолютно всичко и без да, нали, да преувеличавам, ако не е Кирето, който беше, нали, технически отговорен за това цялото нещо, няма вероятно нямаше да се справим по този начин, за което, нали, съм изключително благодарен, че имаме такъв член. А пък и най-важното е, че ние сме четирима човека, винаги сме били четиримата, които, деца казва, сме взимали те, нали, като решения. Краси, предполагам, визираш. Да, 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 Краската. Да. Нали, Ники, че и Митака, те момчета са други работи имат. Нали, не мога да ги ангажираме постоянно с нашето внимание и присъствие и да, нали, откликват както, нали, аз и, нали, другите от нас, тримата, можем. И така, общо взето, сълта и неделя идваха или след работа хора от залата да помагат, кой с каквото може, кой каквото имаше желание, даже по някакъв път се получаваше, че идваха повече хора, колкото и, нали, имаше за момента работа и малко го разкъсваха него на парчета, какво да правя, какво да правя, какво да правя. Лицеви упори. Да. Исках да мнетна преди малко, че това не е другото на яко нещо на спорта, че без това комюнити, то без това по принцип няма смисъл изобщо го правим. Обаче, даже не сме и показвали на хората, че искаме да дойдат. Те просто сами почват да пишат, почват да идват, къде, как е. Да, интересно беше, че дори хора от други зали откликваха. Инструменти супер. Си носят. Пишеха, дали, абе, имате ли нужда от нещо? Ево, това комюнити е брутално. Това е, може би, нещо. Разбираш, че има и добри хора в България и хора в стоимости. Абе, има много добри, има и готини хора, като, примерно, когато вярват някакви идеи, се запават, както вие казвате, за комьюнитито и са склонни да направят много неща. И то въобще не става просто за пари, нали? А, не. За... То, даже според мен ще ги обидиш повечето хора или такова. Да. Ние сме ги... Напротив, те влагат пари, защото абсолютно. Си купуват инструменти, ръкавици, идват с всичко оборудване. Това е най-якото от цялата рота. Наистина, това не е най-якото. И то малко е това нещо, което липсва, защото, нали, детска, тогава хората се обединяват по една малко по-различна цел и това е нещо, което си говорихме в последствие, че малко ще ми пък и липсва сега, като няма строежа, нали, малко ще ми липсва това в събота събереме. Един пита колко кафета хора взема, 15 примерно и някакви такива. Да, да. Колко дюнера ще вземе за обяд да вземе нещо. И това е нещо, което липсва. Това са нещата, които си спомняш най-ново между. Аз спомням тук, като внасяхме всичко, буквално мога сетиш, аз Радо и сами ги внасяхме. Човек им чуш, че сигурно 5 дена сме мъкнали. На 6-тия, така не исках да виждам нищо. Даже чаша не ми седиеше. Не се смисъл, просто става много хамаско обмъкнено от сутрин до вечера, запаконе, резане, сглавяне, хем кеф от една страна. Обаче в момента си е... Но обаче пъпо си спомнеш, ай, помниш къде взехме пиците, ялхме до 3 часа вече го умрели тотално. Така е, така е. Колко време гордо ви днес цялото? Нещо. 28 дена точно. На 28-я ден отворихме. Ви трябва да отворите една фирма за такова, бе. Тия, между другото, работниците, които идваха, колкото имаха. Чакай, бе, това не е сериозно. Един месец ще ми кажеш. Това ни казваха всичките. Старата, като се премести. Вие ще изкарвате повече баги, ако се занимавате с ремонта и изобщо. Значи, като човек от този бранш, мога да кажа, такова нещо не съществува. Всеки, който кажа, виж сега до 3 месеца закъснение е приемливо. 6 вече така отива към тегалото, но до 3 до 6 съвсем нормално. Ти ми кажеш, че за един месец е от той. Еми, така се получиха нещата, че тя ще плащаме 2 найма и се напъна. Пуснете някакво обява нещо там. Така, гладни найма останем. Супер, и какво сега с кефа тия хората 100%? Да, според мен е супер. Поне на мен това ми казват, а не знам дали се кефат наистина. Тъй като се клечели те да работят. Супер много се кефат. Заради детска, това се случи точно в правилния момент. Аз съм, нали, детска, нали, колкото
и лоша да беше първоначално вината, нали, толкова смятах, че е належащо и е редно това нещо да се случи, защото всяко едно нещо в живота се случва с причина, аз така смятам. И... 5 години деца вика, хубаво да се обръщат нещата малко, защото ти иначе зацикляш и почваш. Със сигурност. Вие най-малко сте се развили супер много като хора, като нали, то си идва нуждата в един момент деца. Да, да, може би си ви направили услуга, да не кажеш. Иначе... Абсолютно точно това. Да, сами нямаше да го направим това като беше... стъпка, пък то като шут в задника деца вика се получи. Беше доста добър тез за целия отбор и така съм много доволен как се получиха нещата. Много е похвално, че сте го направили, защото в момента времето е много тегло. Аз пак ви казвам, нали, занимаваме се с недвижими имоти, жена. Желязото поскъпна с 60%, с 70% от днеска за утре. То газ, всеки метали, дървото поскъпна. То просто хората не си дават сметка, че ти си бюджетирал това, за което говорите, примерно хикс, и то става хикс плюс 70%. И ти си викаш какво правим. То отива към двойно, нали? А ти едвам си се събрал за то хикс, дет се вика. Много хубаво ни разбра, между другото. Да, бе, не това. И е много тегло. И въобще самия факт, че сте го направили в това време, само шапка ви са намела. В смисъл, наистина, това е... И аз съм сигурен, че сте го направили готино, защото не случайно, Павел, към аз при вас дойдох да питам за ноу-хау, дет се вика, защото аз имах идея, със сигурност мога да го кажа. Но винаги е една сверка, нали, защото ти като се въртиш около едно нещо дълго време, в момент някой, който го гледа с нещо, казва, ти шо не го въртнеш, е така и станаш, който си, така е как факт, не ми дошло врача, това някакъв, не? При вас това е много голям, плюс, защото вие сте голям колектив, нали, ми преди част на времето, абсолютно горе, сам съм си се занимавал с това нещо и подпитвал съм, нали. Така че съм сигурен, че сте го направили супер, ще поканите деца. Да, я довършим, там има някакви дреболи, където остават и ще направим едно хубаво откриване, като хората, деца казва. Имаме и голям паркинг, градинка отпре, смятам, че мога да съберем. Да се оправи времето, че погледни какво става. То не иска едно, утре друго, врач. Утре за риба. Да. Аз съм сигурен, че са, да не говоря, нали, висувам до инфостатия, но съм сигурен, че са си, нали, фокус е залата, какво те си говорим. Като залата си я довършите, съм сигурен, че се обърнете внимание около залата, какво ще направим, нали, малко ще поправите паркинг и своето тук там нещо. В смисъл, сигурен съм, че се случи това нещо. И в един момент стане още една готина локация за кросфит, което е топ, защото някой искаме да го развиваме, то това е причината аз да кана всичките тия хора, да се види, че има комьюнити, има хора, знаеме се, познаваме се, разбираме се, склонни сме, се помагаме, нали? Защото в София има хора за още 15 зали, деца си, в смисъл, ако ги накараш да тренират. Така че за мен трябва да се правят готини неща и само е за това, че те го направили. Има. Виж, че една Атина, където е детска, колкото София, покажи речи, има. Мисля, че съм над 40 зали. И виж какво направиха. До вие знаете по-добре от мен. Ние веднъж бяхме на море с момчета и спряхме в Серес, което е никво граче и отивахме там, имаше кросфит зала, още беше лицензирано. Пича после каза, че спря да им плаща лиценза, защото не е нещо му за сметката. Както и да е. Искам ти кажа, че ние бяхме 3 часа в тази зала, за те 3 часа минаха около 7-80 човека. Целият Серес е минал. В град, който нали, е той какво каза, че не, те карат 15 хиляди. В смисъл има писта. Ама. Да, бе. Просто е това нещо, което при нас трябва да се случи. И вярвам, че в някакъв момент се случи. Там ходи и лелята, бабата, всички ходят. Просто за здраве и за да се видят с този слон. При тях този социален елемент е много силен. При нас някакси, не знам, българите сме по... не знам думата дали е консервативна правната, но не сме толкова отворени за някакви неща. Примерно сега кажа на майка ми човек да дойде на кросфит, ще ми кажа, ти си отнема шанс. Смисъл. И това се много пребия, докато примерно, сега за гърците не ги знам чак толкова, нали, но били сте и по щатите, ще говорим и за това. Знаеш, там е въобще не им пук човек. В смисъл, взима си, даже по пантофи отида с някакви маратонки, където си работи, тренира си, скалира си, въобще не им пук, те си ходят с още 3 женички и ме рай. И това е много яко. Важното е да си вземат дневната доза движение, спорт и така. За мен е, да, точно това ще я кажа, че из основите проблем още от възпитанието, че тук не са научени хората, не сме научени още от рана детска възраст, че спорта е свързан с здраве. И ти ако се движиш, не говоря да дигаш 300 кг и просто да се движиш. Просто малко от малко нещо да правиш и здравето ще ти се подобри. И ти ясно да ти е в главата тази идея, още от малък, че ти ако се движиш всеки ден по-малко, ти ще бъдеш по-здрав. А тук нещата малко почват да се случват на обратно, особено отречена след като минеш 50 години. Ти решаваш, че ако спортуваш, ще се убиеш. 50. Си контуза кръста, си контуза раното, си контуза коляното. И съм убеден в това. Смисъл и нашите с това самосъзнание. И родителите на моите приятели. Да. Не. Смисъл, нашето поколение почна да открива нещата, че
и нали, да се информира повече и да слуша може би чужди медии. Наистина тук това беше съзнанието и в момента ако отидеш на лекар с каквото и да било, той те пи спортуваш ли, ти кажеш дай, той така, о, спирай задължително, защото може да те боли миглата, обаче това ти е част от проблема между. Според мен това е основният проблем. Това е част от проблема, защото... Ти на кой да вярваш? В смисъл на мен да ми вярваш, деца никой или да отидеш при някой професор и той ти каже, спи да тренираш. Ти сигурно не си никой вратле, но не си човек, който трябва да даде диагноз. Аз не съм авторитет, да, за това. И това е много голям проблем. Това, трябва, това ще отнеме много време да се завърти колелцето, но като гледам... Ама е тръгнало, наистина. Има аз много хубави виждам... примери. Нали? Лошото е, че това са... Ние сме си говорили това тук с нашия кръг. Сигурно се съгласите, че в днешно време ти имаш повече доверие на рехабилитатор, на физиотерапевт и на кинезотерапевт, колкото на доктор. Защото тия хора четат повече, тренират повече върху себе си, тестват някакви неща и като цяло са по-активните хора. А ти отидеш при доктора, той си знае там едни три изречения, къде ти ка, мажи се с този крем, почиви две седмици и си ходи. Или да трябва да те оперирам. Горе от това си върна. Мислил съм си го това. Супер добри са ни докторите в тяхната си област. Обаче говоря за чисто тясно, да речем, той трябва да ти оперира ставата на лакътя, той ще я направи перфектна, обаче после не трябва да го виждаш този човек повече. Mm. От гледна точка на възстановяване сме нула. Да, и... То не е тяхна работа по принцип. Не би трябвало доктора да се занимава с твоето възстановяване. Просто трябва да си има някакъв път, по който ти да минеш, той да те ремонтира, най-общо казано, обаче после да има център за възстановяване или нещо, нещо от този сорт, който да те подхване. Къса се линията между тях по някакъв начин. Ако не я търсиш ти сам, ако не познаваш правилните хора, ако си навикновен човек, просто аз не спортувам активно, не съм в тази среда. Да речем, бачкам си някаква работа, отивам, оперирам се и после нищо не правя. Лежа в нас, точно ме боли крака още 2 години. Ама замисли се, какво значи да си в правилните сфери, за какво трябва ще ти, нали, затова има здравеопазване, те трябва да те насочи. Тук аз те разбирам изцяло за което, нали, ти, но ти говориш по-скоро за някакъв конкретен проблем, например лакът проблем. Аз ти говоря за нормалното GP, където ти изписва, нали, знаеш за какво да става просто. Те трябва да насърчават хората да са по-активни, да се движат. А и, те напротив. А те ти викат, аз отивам, няма го забравя това никога, не помня даже какво беше. И той ми вика, ти сега какво тренираш? И аз викам, да. А той пуши някакъв зверски наднормен тип. И почваме с някак как ще се сипа и как ще се два не съм взезе. Ще те болят ставите. Тебе ли да те слушам? Ами къде да, точно смисъл? Скоро ми се наложи да си вадя медицинско и ме преглеждаха и ме питаха. Но той гледа сега, че съм кинта и 20. И вика, ти колко тежеш? И аз викам, ми 81 кг бях в този момент. Вика, ма ти си нормално тегло. Вика, за тия килограми, за това, за това расти си нормално тегло. Да, но... само не поглеждай като нормално. Аз дълго време минах за наднормен някъм, а вече съм си наднормен. Вече съм само наднормен. Според мен е, много е грешно, защото хората тук малко са лекарите, смятам, нали, то старата генерация, че режете нали, стари лаври, нали, стари дипломи, тежки и малко не дават и шанс на това по-новото поколение, където идва все още така да се разгърнат, но деца казва, и на мене ми се наложи наскоро да ходя на такива общи прегледи и попаднах на една че, което е кардиоложка, дерец казва да е на нашите години. Може да поперя на колко години, но питаме с какво спортуваш, нали така и така. Вика, тренири си какво ти е кеф? Вика, само вика има едно предвид, вика, че нали, тежките штанги, нали, износ на оставите. Вика, ама вика, какво ти е кеф? Вика, това си тренири, вика, всичко ти е наред. Така че дерец казва, ми вдъхна, викам, а, викам, най-накрая някой не е по-такъв адекватен. Аз вярвам, че има много, много учители вече между тях. Искам да кажа нещо супер положително, че ми се наложи сме на личния лекар. Сменихме си квартала, дето живеем. Mm-hmm. И съответно ми беше супер тегаво да пътувам на старото място и го смених. И сега, преди един месец бях болен от някакъв грип и ходих. И този човек, въпреки че беше примерно на над 65 години, 100% съм сигурен, имаше отзад супер яко табло на, и то беше на някаква здравна организация българска. Как да живеем по-добре, как живота ни да бъде по-добър. И беше супер яко направено. Движи се повече, яш по-малко, пи повече да сите ни мазнини, пи повече вода. Е така направено супер интерактивно и за първ път виждам такова нещо на български, от български лекарски съюз. Не знам как го, кой го е направил, обаче беше супер. Да бе, със сигурност има, има много читави хора. С, връзката ми беше по-скоро, че примерно тия физиотерапевти и така нататък, защото на ние се занимаваме с волейболисти. И там горе се сеш колене, рамене, колене, рамене. Е, той е да. На всякъде това. И примерно пращаме го на лекар. И той му вика, трябва да оперирам. Фащаме го ние треньорите, където последните по веригата трябва да го правим, да се викаш, нали, чисто иерархично, първо ти е доктора, така нататък. И му казва, бе, снимал кубицепса,
виж гърба отзад, дали не ти е на тегнеш. Знаеш, това са някакви елементарни неща. То най-вероятно рамо не се уврежда толкова лесно, да си кажа. Малко мачка, малко отпуска, отиде приема на сложно някоя друга суха и глава по-направо някоя терапия, вика минай. И ти ми викаш, бе, то още не те е боляло рамото по принцип, нали се? Обаче, представи си някой си го оперира, човек. И ти си имаш една операция, а най-скандалното от всичко, че ти си мислиш, че тя си била съвсем наложителна тази операция. Или други със сигурност позволите при вас идвали. Аба аз съм за операция, ми казва доктор и за това. И ти в момент, аз съм го чул това много пъти. В момент го гледаш този човек, си бе, то въобще не е за операция. И я ми кажи какво ти кажа. И той вика, бе, той тук за рамото, не трябва да правя това, не трябва да правя. И ти връщаш лента назад. Ма какво се е случило? Ми тук направих еси какво. Разбираш какво ми пред? Почваш да разнищаш все повече всяко като лук, такова случай. Накрая му кажеш, я прави това, това, това и това при един месец, той вика, спряме боли. И ти викаш ми, да, ти виж, не си за операция. А той отишъл на някакъв общ лекар, боли и тя дигне ръката, изпиташ ли болка, да, за операция. Човек, той е възпален при нещо малко. Проблема основно идва от възстановяването, защото не само след травма, ние просто нямаме култура за възстановяване от даже от най-обикновена тренировка. И не знаеш, че да речем, ако рамото те боли, пирано може си натвагил плешката, да ти е някой мускъл да стои крампиран постоянно и просто ако го отпуснеш, всичко ще мине. Това няма как да го разбереш. Е, така. Но никой не те учи, ако се смеш. В училище аз, по мое време нямаше физическо възпитание. Човек, ние си взимахме една топка и ходихме си играме, значи прави сметка. Според мен е тотална щета по тия по. Ами аз смятам, че пък само малко се поуправиха. Може, защото започнаха по-млади учители и хора, където са скоро са завършили. Не са, още, не са, още не са толкова прегорени. Системата не ги е смачкала и мъчат се, опитват се да правят. Аз смятам, че само малко се поуправя положението. Да, но, да. Надявам се да не е по мое време, нали, като бяхме и сигурно и по Кирито, защото сме по-близко като години. Имаше, че беше модерно вашите да ти напишат бележка за да се освободиш от физическо и ти да ходиш да пушиш цигарки от прави в кафето и да пиеш. Аз това замислих между другото, че на тия години някой да ми го беше казал това. Ма нищо нямаше, нито да разбира. Той ти си прав, ама тогава беха някакви по-други времена. Макар че не сме се спирали, човек, сега се замисли. Записваш се на абсолютно всичко, какво ти предлагах от училище. Не сме се спирали, въпросът сме го правили на, буквално на мускули. Да, няма никаква мисъл. Нямаше да обърна някой, ако ми беше го справил. Ма то те години са точно за това, бе. Абе, може деца, да е по-интелигентен. Може, ама детска, кой е... Особено ако решиш да направиш някаква крачка към професионалния спорт, както да речем са волейболистите, би трябвало нещата да се случват малко по-интелигентно и да има някаква... Е, тук съм много съгласен с теб за това нещо. Правим едно много кратко прекъсване за мощна реклама. А това, което кажеш за, за професионалните спортисти, това е много труден преход в момента на децата, защото те идват от някакви училища, които, да кажем, той все още не се знае, че става волейболист, така да кажем, и учи просто някъде. Нали. Насочват го нещо. Общо взето селекцията става просто, който е висок горе-долу и го виждаш, че има нещо данни там, го, да го тестваш да играе волейбол. Идеята е, че ама те... по училищата ли минават? Как минават? Училищата имат някакви първенства и част от тия скаути, да ги наречем. Те на практика си точно скаути. Ходят и гледат финали, републикански, не ходят по мача, нали, както може да си представиш, то няма ресурс, честно казвам. И най-вече гледат в такива деца, които са ги записали в някакви отбори детско-юношеските, когато имат пак първенства и ходят и ги гледат. Тук, между другото, поздрави за една школа от Пловдив, Виктория, които пичовете развиват само деца, те нямат мъжки направления, само деца развиват и се правят супер, който сме взели от тях, всички са топ. И го правят, нали? Много е тегаво. Няма информация, родителите, че от какво ще ги правиш тия деца, ще стане ли спортист, няма не стане, да не се щупи. Да, защото, да. Волейбол е като, примерно, знаеш, кой друг спорт е такъв? Кану. Примерно много е едностранен спорт, ако ме разбираш. Тоест ти амортизираш много сериозно едната половина от себе си. Тенис. Да, като точно така, аз па кану къде си ти врач. Поздрави на Финдо, кануиста. да, като тениса, нали? Тоест не се развиваш, защото баскетболът има играш и с двете ръце на практика. Нали? Аре хоки, ама да знам. Разбрахме се. И много си има контузии, много неправно се тренират, никаква физическа подготовка. Ай, те са и тежки атлети. Да, те са високи, високи хора. Ние реално в нашия клуб се носеше някаква слава дълги години до преди една-две общо взето, че ние там ги тренираме физически, човек. Ти може да се представиш въобще за какво става просто. А ние просто ги тренираме физически, освен волейбол. И тях за това беше някакъв космос, че въобще го правим. За какво да го правиш за деца? И
И ти викаш, че то ти за тех, ако не го прави, за кой да го прави? За някой къде на 50 вече залязва, нали, тотално. Ти ако не изградиш някаква правилна база в детска възраст, после... Родителите нямат информация и почват. Ма те сега да не дигат тежко, да не стана това. И ти му виснеш, чакай бе, човек, какво тежко това на 14 години, какво точно да го накараш да дига. Пак и то няма лошо да научи технически правилно да ги изпълнява движението, пак тежестите ще се увеличават с годините. Но е тело. Има родители, които са будни. Идват и ме питат какво да го храна, какво да му правя, което е супер. Не? Ти му кажеш, купи му там витамин D3, магнезий, цинк, някакви неща на случай. Да, да, какво да яде? Mm. Това е хубаво просто, защото по-скоро му, аз му казвам какво да не яде, нали? Защото тук като е млад деца вика някакъв тинейджер да яде каквото иска. Да не яде бокуци, цял бал. Но има много хора, които са тотално не знаят за какво става въпрос. И каквото да им кажеш, той те гледа с недоверие. Ти ще ми съсипеш детето. Да. И пак това е в училище, трябва да случат тия неща, в смисъл. Обсъждали сме тази тема, даже наскоро пак я засегнахме и си говорихме това, че примерно до преди 30 години, да кажем, е могло да бъдеш само един, да си специалист, примерно по футбол, измислям си. Добър си топката, техничар си и това ти стига. Сега обаче това вече не е достатъчно, вече много се разви спорта и трябва да си преди всичко атлет, трябва да си много добър и чак тогава вече да градиш игра с топката и така нататък. Също това важи и за волейбол и за много други спорта. Много е балансирана работа. Не може да си само едното. Вече смятам, че в днешно време основно спорта, какъвто и да е, дори е с плуване да е. Не дей, че Жорката се засегна. Стана много по-силов, отколкото нали, да, само физически данни да имаш и да си надарен. Не става вече да си само техничен. Тук наскоро гледах, излизам малко това, на Майкъл Фебс, примерно Топич. В силните си години, нали, така наречените, че е правил някакви нали, неща, които хората са ги смятали до този момент като тренировки, като тип на хранене, нещо, което е напълно противопоказано за този спорт. Примерно 12 000 калории на ден и примерно в рамките на сутрешната му тренировка 20 км плуване. Нали, и хората нали, тогава съм казал, ти пич, ти си нормален, ти си претренираш, нали, как по този начин, за да набавиш 12 000 калории като плуваш толкова много, нали, Жорката е повец, Киро е повец, знаят колко време ти коства това цялото нещо. Нали, пича е ял паста с пица, нали, палачинки с кленов сироп, сметана и нали, бекон. Трябва да стана повец. Да, но вече стана прекалено силов в спорта и без тази част, мятам, че какъвто да е спорта, няма шанс. Той има и баскетбол, ти ще кажеш по-добре, ама там Майкъл Джордан, ерата... Там малко по-различно, значи... 90-те години баскетбол е много физически, нали, ама много мачката се задрал. Те малко измениха и правилата. Сега в момента играта, нали, 100% вие дори не сте следяли, знаете, Майкъл Джордан, Алонзо Морнинг, имаше центрове. Да, покрай тях съм... Беха ни яки и много здрави. Сега в момента центъра много се изгуби като позиция, почти няма центрове вече. Има да, ама не е това, което беше ни. Много се дръпна играта по периметъра. И причи те го разглеждат все повече да стават такъв ентертеймент от гледна точка да е интересно за гледане. Те майщата, и... като цяло гледат спорта да го правят. Но то е много да сериозна хората, индустрия като пари, нали, генерирано. Примерно в НФЛ още не е. Там е тотално. Да, това ще ти кажа, че ти виждаш, че някакви деца, колежанчета обръщат по 180 кг. Някакви да, пичове е... 120 и 130 кг правят даша за 4,2, което е нали, нещо невероятно. Мисъл. Да, има толкова глиган, ако са засили срещу тебе. Има страшни резултати. Аз гледам всяко. Аз принципно гледам НФЛ повече от баскетбол от много години. Нали. И баскетбол гледам много, но НФЛ гледам най-много. И като дойде нали, комбайна, това е теста, който е там за входния за НФЛ, те имат 100 кг лежанка повторения, 40 ярда спринт и което 37 метра, колко е там, вертикален скок от място, те са някакви резултати. Ти знаеш между другото, че 2017 един пич направи световен рекорд на броуд джъмп по време на комбайна, без дори разбере. Наистина това са... Кое, това е скандал, той скочи 3,46 ли? Нещо безумно, ние го мерихме в един зал, те така на майтап, ти си ще гледаш, това не мога тук скочи тук. Както е, там е друго да е са смисъл, или примерно Ник Чъп на добър ден по маратонки обръща 190 на Power Clean човек. Ама там вече грозно, съм... Грозно, ама... Там вече съм съгласен, че наистина стават много контузии, че... Факт, такъв е спорта, за съжаление. Да, там наистина е... Ей, контактен спорт е. Наистина е клане, буквално. Не, там е съвсем различно, но... Ама, ето да го върнем... В нашата камера, ама той в кросвите стана така. Ти гледай постижението от 2013, 14-15 на игрите, те са в момента изглеждат някакви супер такива нерелевантни към днешно време. Един вид Медерус на колко са? 21 или колко е? 22 или 22, да. Човек, той прави някакви неща, които едно време при някой да с начин 120 беше
Много единици бях. Днеска... Сега се води, че се, но нищо не е. Днеска мисля, че беше... Бозман беше качил някакво интро на първият път, като са представили Даян, нали, тренировката. Ага, да. И беше написал видеото долу. Нали. Когато едно време в кросфита 100 кг штанга се считаше за много чаленджинг. Heavy barbell. Нали, и така нататък, което в днешно време е. Това е, дет се казва, скелт версията в повечето случаи. За жените даже... е добре. Просто он четох, че за последната година, мисля, че беше някои от те по-известните сайтове, че бяха направили така разбивка. Нали? Ако искаш да си човек достатъчно добър, за да стигнеш да игрите или не се тезаш на игрите, че 70% трябва да си много як, иначе няма шанс. Независимо колко ти е добър ендюранс, колко ти е добра сайклинга и колко ти е добра гимнастиката, нямаш ли тази pure brutal strength, който, нали, да влачиш и да носиш, няма шанс. И тук пак обаче да метнем, че от тия хора, които са на игрите до обикновения тренираш залата, има... Просто да, да, просто говоря за професионален спорт. Да, да, да. За нещата спорт. На професионално ниво са много. Но то няма още да си говорим и за професионален спорт, защо? Няма. Супер фен, нали, в крайна. Просто има много голяма разлика, искам да кажа. Не. Аз, ние сме си говорили, че за мен е професионалният кросфит, нали, който се занимава повечето, не е окей за трениране и не е препоръчителен. Поне аз така смятам. На лево ноти качето не е хелти това, което те ти препоръчва. Малко знаеш, че тук много лесно хората се подхлъзват и много лесно, нали, губят това нещо, нали, да тренирам за кеф и за удоволствие и да ходя да се раздвижам, за да ми помага в моето ежедневие. Нали, много хора почват да избива дали ще са комплекси, дали его, дали е някаква дали състезателна зоба. И е много тънък момент. И, нали, много лесно могат да загубят къде. По-скоро това ми беше идеята, да, че трябва да се разграничаваш ясно от това, че не си професионален атлет. И, да, и най-вероятно никога няма и да бъдеш в това цяло. В обикновената тренировка в залата да... Работа на треньорите, тя хич не е лесна. Да, да, да. Това именно, е най... да, един от основните им проблеми е точно такъв тип да атлети, които хората на земята. Не мога да накара да се пребере, кажи му, бе, нали, казваш му, бе, пребери се, вземи си почивен ден. Не, аз само днеска да разтегни, гледаш след 10 минути обръщаш штанги. Аз мятам, че абсолютно всякъде, във всяка една зала ги имате. Да, естествено. Неща. Няма как. Ви са по-бре с залата, както се казва, нали, колко се занимават с глупости. На... Аз се кефа на такива хора. Между другото, това ще ти го кажа супер откровенно между нас. Аз съм супер откровен човек по принцип и, нали, вие винаги сте били в моите очи, сега ще си казвам мене, пък вие ще прецените. Като залата, която е по-компетитив, така да го нарека. Аз като човек, който просто съм сравнително, също много съм страдал през години с квилине глупости по мене. Съм се научил, че трябва да се паза и трябва да пази хората. Колко го правя за себе си е друга тема, нали? И съм го гледал известно време, няма го крия, нали? Че вие малко сте се едно в по-червената линия. Следващия момент обаче, човек порасва, поговаря с вас, опознава ви, нали, всичко. И дори сме си говорили в екипа. И аз съм казвам, не мога да не уважаваш хората, които са компетитив. Това е много яко. В смисъл, аз не мога да се разсърда на тебе, че ти състезателен, развиеш. И то не е редно да го правиш. И тогава си даваш сметка, че всъщност това, което го правите, си е супер готино. Просто вие сте си избрали, то вселената е така, че те привличат такива хора. И знаеш кога го разбрах, това тотално ми се затвърди в главата, когато бяхме на това наше състезание, монтирам кадрите, разбираш? И гледам, примерно, са, по някаква причина, не знам, защото така се случи, че вие дигахте по в тази част към тухличките, ако се сеш, кой е пет. Не знам, така спаше, сега се замисля. Може би само вие бяхте по в среда, защото вие водихте деда. Да. Бяхте среда. И гледам вашето комьюнити, човек крещи, вика, вени ми скачат. Абе, яко, разбираш, много яко. И си викам, какво има да го говорим? Те са завъртяли кръгчето от всяка. В смисъл, факта е, че е така, вие сте най-добрите атлети, а някакво си кривиме душата, нали, като атлети, нали. Имате много хора, които са супер добре. В смисъл, наистина ви се развият добре. Хората, които ви бекъпват, са супер зарибени за това нещо. Нали? Сега ви ми казвате, идват боядисват там, правят, нали, който говори точно за това нещо, замисли се. И това е мега яко. И аз това го уважавам супер много. Трябва да ти кажа, че супер много уважавам това, защото аз съм казвам, какво му се сърдиш на някой човек? Той си състезател и той иска спечели. Ти на такъв човек не мога му сърдиш. На някой, който иска спечели, ти не мога му сърдиш. Аз с Волви сте даже много често се разправяме. Той от треньор бил сериозен, викам, напротив, той пич иска да спечели матча. Да, крещи, вика, псува малко, ама по-бре така. В смисъл, той има огън в него. Се скъпвам през. Не мога да сърдиш на който има огън. Така че ево, между другото, затова държа ви лука да не изглежда, че, нали, това, да, бъде, говори там. Ми...
То просто да ти кажа честно, ние това може би сме си го казвали доста често, че самите ние като хора сме си такива и то, ние затова и направихме тази цялата галимация и създавахме, нали, тази зала, защото обичахме да тренираме самите ние по този начин. И просто хората в един момент почнаха. И сега като ни питат, абе вие след тренировките ще тренирате ли, моля, дома с вас? И така се завъртя просто самото колело и просто хората започнаха да го правят това нещо. Пък и ние винаги ни е кеф, като има много хора и като го правим много, много, нали, по-често. Почнаха да, от само от цълата почнахме да е по-често. И да така, друго е да страдаш с някой друг до тебе. И да знаеш какво ти е на тебе и на следващия ден ти кажа, бати, мускулна треска, много яко. Не бе, супер. Да, така се случиха нещата. Просто. Естествен процес е. Да. Беше, винаги сме се опитвали максимално да разграничаваме това, което правим ние като тренировки, естествено и това, което даваме в групите. Естествено, защото има и, нали, доста дълги прояви, в които пробваме нещата преди ги да дадем на групите. Е, да, добре. И, нали, винаги се изкушаваше, това беше много гадно, сега не го давам на другите, така, и те вият по-ми беше на мене. Да, правили сме си експерименти, в смисъл давали сме и по-тежки тренировки в групите, но това е, нали, такива, как го кажа, типа heroes workouts, които ги даваш така или иначе от време на време. То си трябва, но аз. Да, по една в месец, примерно, има така по изтъпенявата. Малко повече предприемаме риск, отколкото може би е трябвало по някакъв път и малко повече безразсъдство може би, когато е трябвало, в типа колкото да пушнеш хората или колкото да ги натовариш. Ама това беше през годините, да ти казвам, учиш се, опитът на друго. Аз след това ще ви питам откровено, вие да си кажете сега. Полегнахте с годините малко обаче, нали? Със силност. В смисъл, то е неизбежен процес това според мен. Всички тръгваме малко по, нали, надъхани и в момент ти порасваш, самият ти някакси порасваш и си кажеш, абе не всичко от това трябва да е по този баш начин, нали? Почеш малко повече да го, детска, да оптимизираш малко, да си по-прецизен, да знаеш точно колко да дозираш, нали? Това е част от нещата, ние не сме се родили научени. Именно, както още в началото си говорихме, това е опит. Трупаш го през годините, четеш, слушаш, интересуваш се, следваш правилните хора, комуникираме, обсъждаме идеи и това нещо, цялото нещо е градивно и помага да се развиваме. В общи линии за всичките тия години, според мен най-важното нещо е да накараш хората да взимат осъзнати решения. В смисъл да им дадеш ти ноу-хауто, да им покажеш тая страна, да им покажеш другата страна и да ги научиш на всичко, което, нали, ти си минал през годините и те вече сами за себе си да вземат осъзнато решение. Обаче това решение да е наистина осъзнато. Както най-прост пример, реклама на хелти продукт в мола. Отиваш, ако не знаеш нищо, решаваш, че този продукт е хелти, взимаш си го. В същото време, ако прочетеш, че има 1000 калории за нещо е такова, колко от тях са мазнини, колко от тях е захар, нали, ти ще знаеш, че не е хелти. Обаче ти си чул реклама, че този продукт е хелти, отишъл, купил си го, мислиш, че днес живееш топ. В същото време си 300 кила. Заради това и съдиш, що те са хиляди нещата, които са вързани зад това осъзнато решение. Не се градат за две седмици, градат се с години. Ние се стремиме към това да караме хората да взимат осъзнати решения. За мен това е най-важното нещо. Аз в спорта като цяло не говоря за нашата зала изобщо конкретно. Тежка задача е това, особено в днешно време с тази свръхинформация. Хората, примерно, със сигурност изпадате всеки ден по някой път в такива ситуации. Ти му кажеш, пече, аз това ти го казвам, за да ти спестя мъките, защото аз съм бил там и съм страдал и не ще да ти го причинявам и на тебе, деца, вика, за ми го на това. Той обаче ти каже, не, аз четох, че един вид той иска да вземе нещо още по-добро. Ти викаш, ма това не е точно така, както го четеш, нали? Не всяко нещо, което едно време няма информация. И вие също си израснахте това време. Така, не, че нямаш, то нямаше никаква информация. Беше културизъм и някакви и нищо. Не. Сега има свръх информация и то горе да е абсолютно същото, като да няма никаква информация, защото ти въобще не знаеш вече кое е читаво. И за мен е тогава много е ценен опит, защото ти му кажеш, а виж какво то пиче там от много години, прави го, продължава да го прави, държи ниво, даже надгражда, където има една дума, нали? А вие надграждате, т.е. може би е добре да се посъветвам с него, а не да чета някой, който го е писал и въобще не го знам какво е писал преди това, нали, където има една дума. Аз за всяко едно нещо между другото в момента, сега включително и като търсиме майстор и сета, за абсолютно всяко нещо, което е в живота, отивам, срещам се, да речем, с 3-4 човека и си говорим така, както си говоря с тебе. И в общи линии преценявам, този човек почва ми вдъхва доверие. Аз знам, че на този човек му се доверявам.
той е специалист в неговата сфера. Дали ще е свързано с лекар, заболекар, няма значение с какво. И аз налием глава на ремените. Ако ми каже да свърва от последния етаж, няма да се фърва. Обаче почвам да не му бъда критичен толкова много към думите, които ми казва. И смятам, че това ти е най-важното нещо като треньор на тебе, ти да спечелиш доверието на трениращия при теб. И съответно той да почне да си доверява. Като му кажеш, смъкни сега 10 кг тази штанга, след една седмица ще качиш 20 кг. Значи тази седмица трябва да работиш с тия 90% от килограмите, за да можеш да изградиш последните две технически неща. И ще видиш, че след един месец тия килограми ще бъдат като детска играчка. И между другото, не всеки път се получава, но бих казал, че на 90% вече се получава при трениращите. Някак си като се събере цялата комьюнити и то като има доверие в Дени, да речем, и то новият човек, който е дошъл, иска да дига 30 кг, и той почва да има доверие на Дени и казва, добре, днес ще дигнем с 80%, с 70%. И наистина вижда, че след 2 месеца той е много нагоре от това, което е бил. И си вижда прогреса и почва следващия човек, който е в комьюнитито и той се закача за тази работа. Ето това е най-голото. Да, и де факто тебе ти коства супер много усилия, 6, 7, 8 години да изградиш едни 20 човека или 50 човека, които са ти комьюнити, които имат доверие в тебе и които знаят, че трябва да се тренира интелигентно. И като се закачат новите хора, просто се умешват в тази комьюнити и те се завъртат. Между другото, прави ли впечатление, че тия хора, това, което кажеш, е много готино за кор групата ви, деца ви, като вие си знаете най-добре, не? А те са още по-критични към новите. Защото той бил там, слушал те, нали, стигнал е където иска, идва някакъв нов, където почва да се прави, той вика, не бе, не е така, трябва да го направиш така, в смисъл, слушай, нали, фак, нали. Фак, фак, това е много яко, аз даже съм го гледал и викам, струваше си, нали, след всички този труд. Ема, то това е най-важно, защото ти си сам човек, да речем, водиш 10 човека група, няма как да си 100% от времето до всеки един. Те като знаят за какво става въпрос, като го виждаш, че съм убия и те веднага му правят забележка, че... А и хората, примерно, със сигурност ги имате тия някакви добри атлети в групите ви, които просто се справят по-врага дори тази, така го наречем. И хората им се кефат са, особено пък някакви хора, те са най-готини, които нищо не разбират, идват за първи път, те са най-лесни за работа, нищо поне си го фашиш като бял лист. И той гледа някакъв друг атлет и ви казва, то много добър искам като него. И той вече, като и той му потвърди, че това, което ти му казваш, е вярно. И от всякъде, нали, кръгчето е затворено. Това е нещо, което адски много ме кефи в кросфит. Като цял шут, примерно, ако отидеш на тренировка, без обижен, нали, сега да не звучи така, Канго Джеймс, пример, то това не е добър пример, разбираш, какво така, няма такова чувство. В смисъл, не можеш да го усетиш по този начин. Може би в кросфит комьюнитито това е нещо супер готино някакси. Не знам, много яко се получава, много естествено идва от само себе си. А после се преобличат един адвокат, другия е тотално нищо общо нямат. Нали. И изведнъж се окаже, че то, което в живота е доста по... Нали, аз не ги степенам така хората като цяло по никакъв начин, но кариерно да го каме, да, е дала къл на то другия, където се води уж пък много... Нали. Аз смятам, че само в такъв тип зали, дали ще са за функционални тренировки, да, нали, да ги наречем, за кросфит, които общо взето по един и същи начин се влагат като усилия, като желание, могат да оценят и да видят това цялото нещо. За това, което ти кажеш, нали, Канго Джонс и... Да, няма да, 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 няма да ги... Здраве, тези всичките, нали, тези другите, които са такива високоинтензивни спортове, нали, за кратко време, просто хората отиват там да си вземат дневната доза, стават и стръгват, нали... Много... Крайна сметка най-важното нещо е да се движиме. Да, аз нямам против. Ако се забавляват и си кефат, нека хода. Да. Смисъл, какво значи? Ако имаш мотивация, мен просто това е мотивация. Да ти кажа, да, честно... Да. То не може всички да се кросфит направи. Абсолютно. Понеже и сме обикаляли доста зали, нали, като сме работили в Англия и така. Абе, на Балканите си е това си е нашето, ние си го правим. На другите места не е чак така. При нас е повече. Това си е до нашия менталитет. Сега година и малко съм работил в Англия в зала, знам какво е. Би, не е като при нас. Нашо си е. Разкажете как се озовахте в Англия, това е интересно да полафиме за него. Имаше покри познат, най-общо казано, имаше нова зала. Той каза така и така, търси си. А познат българин? Българин, наш приятел. С момчетата аз се поех тази инициатива, казах им, че вече съм малко, чувствам се на такъв бърнаут. Не помагам нищо, с нищо не съм, не допринасям, почвам да се чувствам, че преч отколкото помагам. И нали им казах, абе, искам нещо да пробвам за себе си, искам нещо да се развиеме, за да мога да помогна ли това нещо да го развиеме. И на майтап на Ташак събрахме някакви пари, защото тогава беше някакъв много кут тегъв период с финансите, защото само това си издържаме. И, дай така, всеки задали някаква част, взех си един билет за Англия,
4 дена отидох там, обиколих всичките зали, оставих си пълно CV и се прибрах. Бях. И примерно в рамките на... Направих пълна тренировка там с този нашия познат, който е ни приоти там след това. Направихме пълна тренировка, оставих си контактите и детска след няма и месец, може би, една от залите ми писа. Така и така, трябва ми треньор, искаш още да дойдеш. Плаща. Такива, такива са ни условията, това и това. И аз да. Казах, те нямаха нищо против, отивай и отивах. Лондон. Да, Лондон. Лондон. И в първоначално отидохме, аз още нямах Level 1 тогава, та преди да започна работа отивах да изкарам Level 1. А те го искаха ли? Да, за иншуранс, иначе няма шанс. Да. И изкарах го и първоначално отидох да вода, мисля, че два пъти седмицата вечерни тренировки по два класа, може би след първата седмица all time бях нон-стоп, full time, yeah. Насякъде. А но, коя зовут? Тя вече не съществува, казваше се CrossFit World's End. Ти познато. Това е централно, но май лека. Да, в Челси точно беше. В Челси, да, самата зона се казва World's End и оттам съм. Бехме на 100 метра от Stamford Bridge, беше брутално. Yeah, yeah. Който ли бяхме? Поне сме идиоти, не. Не може да си, много бачкаме, много бачкаме. Се си викахме, след друга седмица ще си вземе билет, друга седмица ще си вземе билет. А че бе, ти не си ли играл в футбол по някакво време? Играх 10 години. Тоест би било яко да гледаш. Да, имаше го като, като план, имаше го като желание, просто както каза Дени, отличавахме се определено от другите тренери, общо дето беше фраш от към желание да водим тренировки, яко. Не само косове, но и питита. И съответно бяхме от сутрин до вечер в залата и се свикаш, ай, друга седмица. Пити personal тренинг? Personal тренинг. И в един момент просто момчета тук от София се обаяха, казаха, ай, време да си идвате. И ние буквално за след 2-3 седмици трябваше да си идваме. Колко време изкарахте? Така. Еми аз почти година, бате година и малко. Да. Браво. Е, това е безценно, браво. Но... Да, много яко беше, супер голям опит, да, и много, много тласт. Да, много така... неща научихме от там. Ама точно това беше, че наистина много неща научихме, нали, освен отделно като нали, за тренировки, за водене, като работа. Като бизнес, като да. Поглед върху нещата. Обиколихме много зали, обиколихме много състезания, успяхме да посетим включител и 5150, което вече за съжаление вече не съществува. За хората, които не знаят, това беше най-елитното тим състезание в Европа тогава. Та даже успяхме и 6-я се класираме. А вие се пуснахте? Да, участвахме. Изключително състезание, много ме яд, че вече го няма. Само за да могат да си го представят хората, представят си летище, 4 огромни хангара, огромни хангара, пълни догоре. И всъщност цялото състезание е ивенти във всяко едно хале. Тече паралелно в четирите. Тече в такова и ти само въртиш ивентите. Примерно ивент 1 е в първо хале, ивент 2 е второ и така нататък. И ти само въртиш ивентите, почти няма почивка между ивентите и само въртиш уникално състезание. Е, впоследствие го направиха санкшенал и оттам вече... А сега като е санкшенал... Няма го това, бе. Няма го. Странно. По съвсем различен методология начин беше. Ето, може би, да. И вече не го водят нали, на телите шат. Беше много яко там. Мисля, че ние като бяхме, ако не се лъжа, бяхме близо 1000 участника състезата. Което беше нещо. Само състезатели? Само състезатели. 1000 състезатели? Само състезатели. Стига, бе, човек. Това е основната разлика, че като е санкшен евент, сега са само професионалисти. Е, факт, ама това и не го правят в такъв мащаб. Малко разваля, де факто... Има чар в тия неща, за мен не трябва пък всичко да е санкшен евент. Ти знаеш какво беше, че отиваш да състезаваш и до тебе, в смисъл Саманта Брикс, мамка му. Ти си мислиш, аз съм много як, напомпал съм се, викаш си, да, сега дам всичко, имахме някакъв ивент с Кито и по едно време чувам, о, това не може да бъде, Саманта Брикс завършва нейните калории, в момента гребея приема на кара скита на 1700 калории в минут и ти свикаш, гледаш твоето е 1300, свикаш леле къде. А даваш всичко. Да, а си all out, нали? И много яко, много яко. Хората бяха супер френдли, много як ивент, наистина брутално як ивент. Добре, какво да се преместиш от България и да започнеш да живееш и да работиш в Англия и то в CrossFit зал? Това е нещо, което всеки прави, честно казано. И как си говорихме и отдея на вечерата, имаше така голям културен шок в началото. Трябваше да слоя на един микрофон, между другото имаше много силни истории. Да, няма да влизаме в подробности, но да, имаше доста забавни моменти. Това, което беше най-трудно в началото, обаче, беше студенината на хората. Ние тук по-балкански сме свикнали. Е, да. Знаеш, идва някой нов в зала, те, здрасти, какво става, оттам викат някакви нецезорни думи, знаеш, бързо се такова. Докато в Лондон това го нямаше и беше много трудно така в началото да разчупиш атмосферата.
нямаше го този фън в групите, а по-скоро там е доста стерилна среда. И не можеш да скъпеш гол. Примерно. Нямаше всякакви такива. Значи едно от най-смешните неща, кое е. Защото сме в последствие като десарката, аз успях там, създадохме си някакво ядро от 4-5 човека, е тренирах. Имаше малко гърци и италианците спомогнаха. Да. И се събираме един ден и бяха много популярни така наречените барбел косове. Нашите там ги водихме с Таври. Примерно всяка неделя в прести си залът им беше изключително маничка. И по едно време почка да идват по 30 човека на штанги. Аз си казах, пичове, викам това нещо, трябва да се спре, викам 30 човека, викам няма шанс това нещо да се първо, нали, да работи. Не, ще е такова. Те бяха малко, нали, собствениците по такива кинти. Както и да. Да. И както и да е. И воихме стари и понеже ме базикат за моята шоколадова кожа и си представи там, нали, темата расизъм и тем подобно е нещо, което не е. И само изведнъж говори Ставри някаква тъпотия, някаква шега и как си хилят 30 човек, изведнъж каза, Дени, нали, черен, какво толкова и пука за него и брат. Да, чуваш турците. Турците отстрани. Никой не се смее. Както беше някакво, знае, така супер шумна среда, нали, чува се всичко. И в един момент нещо изфъртам от момента, в който казвам нещо от сорта на черни ми е роб, нещо е такова. И само гробна тишина. Е така това. Да, буквално е така, брат. Ти си викаш, опа. И ние май прекалих. Е така. Но в крайна сметка за година успяхме да доста разчупим комьюнити, което мен много ме радваше. И всъщност те бяха американци собствениците. Те бяха доста хепи с нещата, които постигнахме и бяха доста тъжни, когато им казахме, че се прибираме. То даже бяхме на косъм, бяха детска, да си преместим всичките там да бачкаме, защото те викаха, айде, докарайте и другите тренери от вашата зала, докарайте, защото, нали, де факто ние с... Те, там хората не обичаха да бачкат. Мисъл, водят два класи, а отдат too much for me. На мен ми се случва, аз съм имал по 12 персонални тренировки в рамките на деня, нали. И на следващия ден водиш тренировки с... И си пил предната вече. Да, но и въобще, като цяло... Ядяхме яко там. Като цяло, въобще в Лондон е съвсем различно, тъй като хората там много ценят труда. Е, факт. Много ценят knowledge, който имаш. Ръчният труд, брат, на хората И тук, тъй като тук сме го срещали като проблем, знаеш, идва някой на залата и ти кажеш, колко карти кажеш 200 кинти? Дори не ми се говори това. Там го нямаш това. Там, примерно, кажеш, мали, примерно, преплащаш си 12 тренировки 7-800 паунда. И той, окей. И там тогава тъмън бех станали модерните фини с часовниците. Нямаше изпет. Така, научен съм. Прекъсвам за много кратко и се вършваме в Лондон. Имаше вече много смешно с Сарка, като отиваме. И отиваме в един от техните по-такия популярни фитнеси. Обратно ли не сме? Да, в популярните фитнеси. Ходихме там да ползваме тези кръв пътеките, където са забягане. Защото нямахме в нашата зала. И отиваме в някакъв час, който ние в последствие разбрахме, че, нали, 60 years plus. И влизам в съвлекалнята и беше ултра яко да видиш. Едни старци разбойници, буквално старци разбойници. Имаше сигурно хора на по... Не мога да преценя, но над 80 години. Брат, съблеко се по слипчета, риската, так. Секенцето, так. Панталона, так. Влизат. Имаше един пичага от старите костюми за стигане на штанги, отиде пича, сой 40 кила, почна да прави някакви штанги. Брутално яко, много яко. Това е въобще много готино, че имат култура за такива неща. И си се събират и си ходят и продължават хората до дълги години, до края, защото да бъдат някакси част от нещо друго, а не да се събере седно от тех, да псува Бойко Борисов и да... Определено. В смисъл, отново са особено една от славата, на които им се води англичаните, че ни много пият. Да, определено правят се Мата Хари и всека вечер, обаче също време на сутринта стая и тренира. Бе, економически добре се оправят някакси. Та явно не е само да пият. Да, добре ми се получава. Това между зовато исках да метна. Бях в Стокхолм съвсем скоро. И... Много ми мрага, оттен съм хол. Просто ме... Супер много ме изкефиха възрастните хора. Имаше някаква еволюция, все едно за това как се... Всички се разхождат. Там няма човек, който не ходи. Е, хубаво, скандинавските държави. И просто, да речеме, 70+, ползват щеки. 80+, ползват едно като проходилка, но то не е проходилка, ми е просто... Ама си го носи. Да, точно така. Да, знам. И супер, но няма човек там, според мен, жив, който да не се разцепва от ходене. Супер добро впечатление ми направи това. Само ти дам пример, нали, ние катериме нон-стоп някакви. Добре, чак нон-стоп, катериме много.
И на рождение ден миналата година викам, ще ходим до Италия там, където ми върха ручи. Между другото, топ, който на Катерил препоръчвам сигурно 3-5, много достъпен лес. И тръгваме ни рано-рано нагоре. Рано-рано тръгваме 4-3,5, някакъв гигант бяхме. Да, рано се мене, запълни най-добре. И газ нагоре, всичко 6. Добре бяхме, то почти нямаше хора, много хубаво време, хладно, прохладно, септември, нали, не пече така, драпаме нагоре. Сад, не го кам така, но аз винаги хода с добро темпо в планината, да не кажа добро. Сад, това ми е някакво, където го правя цял живот и там се чувствам винаги във форма децик. Първо на един пичага, гледам го така, нали, то ти го за тебе, като вие серпентината, бе такъв доста висок, те в Северна Италия са ни високи всичките, много клечев и викам, то е някакъв утрамартонец, къв ден, нали, гордо, от сени гащички да такива, почти с цензора ходиш. Сени такива щекички, една раничка, малка газ нагоре, викам, тоя машина ще ни мине. Надминава ни, обаче това се случи толкова бързо, че аз още даже не го заглеждам, вече му виждам само раницата, буквално. И след сигурно половин час да се чеме горе на хищата и го виждам то пич. Сигурно беше на 70 години човек. Ама то просто не мога да го сбъркаш. И са, аз пристигам след него, нали, мога след, защото той само ще каже, че ни е изпреварил. И вика, как сте, какво става? Заговорихме си, той вика, аз съм на 70 и колко ми каза. Тут това не звучеше реално, разбираш. И аз викам, човек, а тя кожата му ти му гледаш такъв, бе, много вече, нали? Вика, аз цял живот хода, ние дойде сега ще ходим някъде друга, после някакъв колешка. Викам, ева, само ева, мога. Абсолютно, адмирация. И ти какво му кажеш? Това е живот, не е на 70 години. Викам, браво, бе, човек, бати, пичо, и това ако го кажеш някой, макар че истина, че попълните хората и ни старци от нашата мисля, ти трябва така да се бати. С големите раници и се кефат много, между знаеш, като те вият, те са сега миналото година полива нека на водни върхлика, засехме, сигурно 15, аз ги снимах даже, ама мега готени, на хилен души с чорапи, направени супер. Вика, е, момчета, много хуче, ходите по планини и вие викаме, давай как. Ми, ние не срещаме много млади и повече такива като нас, викаме, и това не е хубаво, по принцип, нали. Так, хората по цял свят много спортуват. Ние тук сме се решили, че не трябва се едно в един момент да го спортуваш. Не знам. Последък има чувство, че се завръщат и ходят между другото. О, много се завърнаха. Много пълно. Аз, значи ние започваме катериме. Аз цял живот съм бил по планините. Така съм си израснал. Дяваме Бога просто, на който съм кръстен си беше планинар. И, абе, просто това ми е било някакси. Много стоп съм ходил. Не. И после с разни израствани прости, за които си говорихме, с едно като че ли го бях спирал. И това ми беше правилният момент, дали ще продължа да се занимавам с глупости или ще стана човек. И аз си казах, няма по-да занимавам с глупости, почвам да правя нещо готино. И какво беше първото нещо, което реших да правя, да катера обратно по един. И си казах, това между много яко, че да го направих, извадих си една таблица. И си казах, сега си записвам абсолютно всеки връх, който катера в живота си. И от 2012 до сега сме качили 97, между другото. Миналата година може да ги направя 100. Обаче аз съм си дал обещание, че никой няма да е за статистиката, винаги ще е за кефа. Тоест, можех да изкатеря ни три просто колкото да, затвора да. Сезон и кара напреги 100, обаче аз си казвам, няма да е моето, нали. Когато и си казвам, баси 97, аз връщам назад, това не е малко ходене, нали? Сега, това са уикенди, имаме, гледах, че сме катерили 14 международни, в смисъл из цяла Европа, в щата сме катерили и такова много е готино. И като ги виждаш тия хора как се движат активно, абе много да планината, не знам. Аз лично движението като цяло супер много го промотирам. 2012-та нямаше хора, бе, човек. Ти знаеш, аз имахме един колега в старата компания, точно, Бог да го прости, той си почина човека, но голям планинар, той ми пише, Дидо, не се ще време спиеш да ти дадат опъси, то ти чертая в пясъка, тук да. Първата, да. Той на ни салфетки ми ги рисуваше, не мога да забравя. Тук е хижата, тук е такова, аз съм се оправил някак си. Нямаше никой. Са не мога да се разминеш, бе, човек. Аз последната минато година ходихме с ярбитата до Мусъл, аз минавам от горните пътеки, не по тази основното. До беше така. То от една страна добре, от друга страна гледаш някакви хора, които въобще не знаят за какво страна е. Ама ти го гледаш, това не пуши. Човек, това като вие направо, аз не мога първам. Как му отиш на планета и седеш да пуши. По-добре там, де, така, нали, от друга гледна точка, но много с нищо общо не е. Тук в момента просто каза такива. Представих си картината, извиня, че те прекъсвам. Отиваме от време на време, ние катериме с групата, ни обявяваме някакви ивенти и ще ходим прямо на казва. Да, вие си ходите по Витоша, аз съм гледал. Не само по Витоша, ходихме последно на Маловица. Маловица, обаче сцената е от римските дъра. Аха, окей. Качваме от римските. И качваме се горе. Не от римските. Качваме се горе и точно на хижата, някаква мацка стокчета. Не, рилските аз съм ги бойкотирал и не ходя там аз. Там е страшно, човек. Ние добре оцелихме миналото. Не. Но, значи, разни хора, където не ме познават, викат, аре бе, дайте направим на катерен до рилските.
Марилските, не, между другото и Мусала самия, нали, но, но съм си намерил обходни маршрути там. А, е така, хубаво да има нещо. Мусала ни след ба майката. Аз винаги към между тук Радо, но той на, на влизането си в София си остави, сега казвам, гледам така, викам, сега трябва да тествам нещо, да видя дали въобще ще мога работа с тебе. И го закарах на точно под копито на Боян Патекта, тя е. Да. А той тогава фит е става, ба, викам, да, да, те са мале човек. Ама между това е води, изкара го мъжката. И той беше леко такъв отрусан, как го кажа, егото се седи, вид, ба си малата, нали се. Ама се на кефи, да, даже почнаха ходи там с нас. Като си излезнеш извън зоната, комфорт е съвсем различно нещо. Да, си най-добър в някакъв спорт. Аз след това му викам, те си готов фитнес някой в реалния живот, бе, човек, смисъл, са, нали, хубаво да си... На Маловица видяхме Зоро. Да, да. Маловица си беше. Всички виждаме, ти какво мисля, аз не, не, нали, на мене ми е тегло въпрос, че е хубаво да го правиш, защото пък със съгласи се, не мога да се навръщане, няма такова усещане. Цено от главата някой е взел, изправи и те е пуснал на обрат. Просто се чувстваш някакси умиротворен, аз вини така кам. Просто ми е спокойно и... Умиротворен. Умиротворен, точно така. Така че... Защото хорих с малката, като я смъкнах сраницата от гърба, имах чуш, че се прераждам. А ти си хчу, не? Да, направо ми се разказаги. Ние като чихме Катеринчето на Вихрен, на Молка си имаше сняг от северната страна на местата, някакви хора ми искаха за води. Ево на ярбицата е. Беше на година и 4 месеца човек. Тя се буди горе на върха, е така, много си с кефи, между да викам, свикни, защото ще има такива моменти, но... Трябва се. Това за мен е част от спортуването. Смисъл, някой ми казва, нямам време за фитнес, ще кажа, ми ходи по паркове. Бе. Движи се, естествено, прави нещо. Смисъл. Не, пък то ще си дойде. Храната... Колко места вече направиха и такива площадки. С... Използват се, между другото, все повече ми прави. Functional fitness и така нататък. Това е най-якшото нещо, което може да се направи. Ма те е супер. Ти представяш си по нашите времена да имаш такива площадки, човек. Аз спомням, че ходих от Мост 4 до Мост 3, защото имаше лоза на бирна. Да, да. Кофе. Нашия беше толкова крив, че трябваше да правя една серия на една страна, една серия на друга страна, защото иначе... И това си говорихме наскоро с един приятел от залата. Аз тренирам, ама то нек си не правеше впечатление по това време и тъпче по спринцовки, човек. Ама то беше бруталните времена. Тренирам, поставя си музика нещо на телефона там и се кефа, то нямаше... Трябваше да си свалиш MP3-ката от DataBG, да си я качиш на телефона, беше бати филм. Рафтер DataBG. Рафтер DataBG и отгоре един дедо пуши и фърли си фаса и бабата вика, какво става долу? И той е наркомани. Аз пукам някакъв набиране. Той си е свикнал човека. Наркомани. Абе, друго беше, са имат те бати готините условия, човек смисъл. С всичките тия площадки история. Ако искаш да спортуваш, ти мога да не влиза зал никой, пак си в топ форма, човек смисъл. Важното е да имаш желанието. Това е винаги било наверно. Желанието е... Въпросът е, че като имаш повече хора покрай тебе, които го правят и много по-лесно се увличаш и много по-лесно придобиваш това желание, отколкото, както ти каза преди на времето, като имаш само спринцовки по... Да, тия крайните квартали си бяха кофти сан. Са не е така вече. Добре, една много яка тема, която мен ще ми е много интересно да ви разпитам. Вие ходихте на игрите, човек. Това е бати якото. В смисъл е, това е много готино. Какво беше усещането въобще да знаеш, Ставри, отиваш на игрите? Беше много странно в тази част, защото... Сипа. А ние бяхме в Фондов в това време, аз там правих опана. И всъщност четеме за тия новите правила. Гласи, че нали, ставаш нещо чемпион, отиваш на игрите и такива... Това какво беше, извиняй, 2019 или 2019? 2019. Има и ние такива за ден, има нещо гнило в тази цялата работа. Смисъл, не мога да е така. И правиме, и взимам тренировките и бата на следващия ден влиза в залата и вика ми, честито, отиваш на игрите. Си някакъв такъв, нали... Чакай, чакна ти се вера. Чакай, да, още не е сигурно, още ви сикаш, абе, мога нещо да излезе. Тия ще ме пребат нещо. Да, да. Да, че следващия момент, след 2-3 седмици получаваш имейла, така и така, нали, класира се за игрите. И ти такъв вече... Почваш, нали... Ние в този момент вече се прибирахме точно тогава. Когато... Към България. Да, да, вече се прибирах. И всъщност започна вече цялата организация. Нали, сметнеш билети, като сметнеш това, като сметнеш трето, пето и в един момент си казваш, е, аз го закусирах, ама мой да не отида. Цифра е, да. Просто да, бъдълзеше. Тук е момента да благодарим на цялото комьюнити в България, на
това, да, което че успяха да сбъднат та мечта на всички от нас. Определено. Аз помня, че ти тогава специално иде, нали, до нашата зала. Ето, това няма... Не, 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 казвам, че нали, са... тогава още не, ние те първо се бяхме прибрали, никой деца казваше, не беше чул за това нещо. Какво, да, шока беше голям, определено. Да. Нали, както в един момент класираш с игрите, в следващия момент, нали, почваш, имаш някакви преценявания, че няма да се получи. И следващия момент хора от цялата страна буквално идват и ти казват, ще помогнем с което можем, ще направим това и това и ти само, нали, гледа да тренираш. И да, и тук е момента да благодаря както на хората, които дариха и пари, и средства, и време, така и на момчета, защото пък те тогава казаха, ти само тренирай, ние ще оправим всичко останало. Няма, много яко. И така, това беше... Това само да ти кажа, когато ти, нали, се стана ясно, че ще, все пак ще са National Champions и ще ходим, винаги съм казал, за мен е... Всичко е за спорта, човек. Аз за това нещо си умирам, винаги съм сел. Спорта много ми е на сърце. Нека си не знам, много обичам спорта. Знам какво беше с момчета от квартала, които не се запариха по нещо, какво се случи с тях. Супер, от всяка е с кеф. И това като се случи, аз се си викам, бас, ти представяш си какво му е на него сега в момента. Това е мега яко, човек. Ти най-накрая ще мога да направиш нещо. Примерно. След това е едно цял живот да искаш да отидеш на Олимпиада и най-накрая да отидеш на Олимпиада. Защото горе-долу това е еквивалента като да, за да, игрите, да, друго няма. И тогава спомням. Моята представа е била, ако ти можеш, защото аз какво мога да направиш, единството, което мога да правиш, да помогнеш по някакъв начин. И ти си викаш, е как не ме помогне, някой наш човек ще отиде седно на Олимпиада, за мен това е топа на топа, разбираш. И 100% всички хора така са разсъждавали, защото вие правите ивент, аз спомням тогава, даже от нашата група ходиха, аз съм викал, отидете веднага всичките там, не, даже не мога се така да беше в... Хора от другите зали хора правиха ивенти за, да, това цялото. Много яко това. Е, това пак е за комьюнитито. Да, да, именно, да, определено. Браво. Комьюнитито е най-важно пак. Тука... Беше така една благодата, така се изливаше отгоре постоянно и, да, и също време, нали, си постоянен прешър. Постоянно... Всеки има очаквания върху тебе. Да, тъ, в крайна сметка да, беше сбъдната мечта, беше много, много яко се получи. Въобще целият трип до там и обратно и всичко, което живяхме там, беше... А добре, ти след като разбра, колко време ще се готвиш при заминането? Ами колко? 3 месеца? Нещо такова. Те мислят, че тогава, когато беше, те тогава като ни смениха... Не. Повече имаше, бе. 3 месеца. 3 месеца, да, някъде около 3 месеца. 3-4 месеца може. Е, това е прилично време да влежа в... Ти си бил в доста добра форма, така да се успокоиш, да, и почнеш да тренеш. Малко предобрихме нещата тогава, да. В крайна сметка малко се контузих. Така ли аз? Еми, то... Да. Не беше... Ама какво контузих? Раното. Възпалих раното и обзето 3 месеца не правих никакви сначове. И само си викахме да нов пари няма сначове. Те пъти служат точно. И то на трева, човек. И всъщност парите ми сначове ги правих там на място. Е, то беше на асфалт, отдолу беше асфалт. Така ли? Да. Те е един паркинг. Това цялата арена изгражда на един паркинг. А добре, а отгоре беше трева, бе? Да. Ама беше... Беше... За стилът изкуствена трева директно върху. Не, даже не знам да беше изкуствена. Да, изкуствена. Добре, ти разбираш, тренирате 3 месеца, товарите се и на летището. Да, имахме цяла група изпращачи. Абе, беше уникално като изживяване и аз съм най-щастлив, че, нали, успяхме. Абе, беше пари от близки, кредити. Има обаче успяхме да отиваме четиримата, защото беше... Да, ема то не мога да отидеш четиримата, човек. Да, няма беше... как да стане. Там, но... там е толкова голямо всичко, че ти сам не мога да се оправиш по смърт. Без екип... Ти с двама не мога да се оправиш. Най-беше кеф, нали, че успяхме да го споделиме четиримата и че успяхме да съм кефи на Макси и буквално да извлечеме много. Това е... А те какъв, това на мен е интересно просто, затова ви питам, а какъв, примерно ти кажеш ставри атлета, какъв екип мога да вземеш с тебе като помощници или как ги нарече, треньор? Нямаш ограничение. Нямаш кеп някакъв. Кепа, нямахме такава информация, нещо да кажеш да ограничено. Единственото ограничение беше, когато ходих да тренирам там, има една огромна зала, където ни пусках само атлетите да тренираме, с един треньор. Ето е нормално са, в крайна сметка, че стане. Защото това си работеше още една седмица преди да почнат игрите. Смисъл, те всички бяха там. А колко време отидохте преди самите игри? 4 дни. 4 дни. 4 дни. Ние 4 дни, хората бяха по 3 месеца там, естествено. Е, човек, да, ти знаеш колко е престоя там. Те покриват ли още нещо кросфит там или? Не. Стигаме, нищо. Дори на атлетите? Не. Абсолютно нищо. А, това е много изненадващо. Единствено, което получаваш са дрешките и обувките.
Да, това са от спонсорите на практика, ама те толкова ли не мога да... То тогава беше така, сега вече май само маратон. Аз за това се кефа, че сега нали, промених и ги махаха това с генералното спонсорство, защото вече дец казва, компаниите могат да спонсорират атлети, а не... Там, в смисъл, като си атлет на Nike, те те задължават си облечен фрибок, нали, в крайна сметка. Това за мен беше супер странно, защото CrossFit е нещо, нали, ще кажа малко тъпата дума, cool, ама то е cool. И знаеш, ти да го ръмваш като нещо супер комунистическо, такова от всички тук. Ти замисли се, те на олимпиади, на всеки си облича каквото си иска, нали смисъл. Това беше много изненадващо. За мен аз си скеп, че го махах. За всеки ивент имах определен аутфит и те ти казаха, ако не си така, директно няма да пусне да излезнеш. Казваха ни предварително за кой ивент как трябва да сме облечени. Окей, те рибокс и... Ай, това нищо не макавам тук. Аз си шегуваме, защото аз съм цял живот съм единствено най-хи човек за мен като религия, разбираш. И има един вечен спор между мен и Радо Вчаров за това, че той пари да. Аз базикам в семета, който иска да носи, не ме интересува. Може пари да дадат на хората. Така е, така е. Ама те са дават повече, бе. Сега в последно време дават много повече. Така се отвори и всеки атлет мога да получава именно, повече. Именно, това беше плюса. Което е яко. Тоест 4 дни по-рано и... 4 дни по-рано и беше, никой не забравя, гледаме на карта максимално близко, хотел да вземем нещо такова. И отиваме, настаняваме всичко налет и видиме да излезаме да търсиме арената къде-къде какво ще е. И буквално както излизам от хотела, и ние всъщност вървиш 200 метри и се озоваваш до Колозеума и ние такива от Колозеума си ви се радваме такива, като все едно сме в Дисниленд. Като малки деца. Ето си е Дисниленд за вас. Ако бехме като надрусани през цялото това време. Да. Ема, добре, каква е? Еуфорията е някаква супер готина. Еуфорията е огромна, буквално такъв първите 3-4 дни въобще не вярваш какво се случва, защото примерно втория на следващия ден отивам да тренирам. И влизам там в арената с всички останали. И Дени влиза там, срещаме се с Ями, хората, които тренират с нас, знаят, че така, нашата програма е изградена в основата на тренинг план. Mm-hmm. И всъщност тренинг плана са исландците. Да, да. Всички знаят, Гудмансон, Ани, да, да. Фредерик и така нататък. И всъщност беше много яко, защото отиваме там с Дени и те всички са вече там. Запознаваме се вече лично. И няма забравя Гудмансон и да вика, е, стави WhatsApp. И някакси такива хора да те знаят как се казваш и въобще да те познават, нали? Въобще Аничка дойде, Фредерик дойдоха, нали? Той изглежда мега готин пич, това. Пати на дупката. Да. И беше супер яко, защото в следващия момент почваме всички да загряваме. А той вика, ти по кой беше? Да. И прямо правим някакви, почвахме с начове и на тичане на пътеката и с начове и в следващия момент аз си правя с начо, пускам, обръщам се, гледам някаква сянка до мен. Чичо Рич! Оп, и той си дига някакви штанги. А зре, какво е да го вести Чорич на живо да дига до тея? Точно това и само след пускам си штангата, търся с поглед брат ми, защото не го виждам къде е. Той ме гледа и вика, ясно правя така, гледа Рич, и той, Рич, това така. Те в този момент почваха и тея тъмън да загрят с отбора. И така, и постоянно е, защото след малко пък, примерно, Бен Смит е до мене. Ние пък се бяхме срещали с Бен Смит до едно друго състезание. Ева ти кеф. Това ще ви кажа. И постоянно е такива някакви нали, моменти, в които да, само е такива се бутаме и да е то. А добре, те какви хора са? Как се държат като цяло? Общото повечето са изключително земни. Много приятелски настроени, обръщат ти внимание, те са наясно, че... Да, бе, за тебе е филм, в смисъл. Да, че си фен. Че си фен и че, нали... Единственото лошо впечатление ми е правил Фрейзър. Само единствено Фрейзър ме отрязвал и такъв да бей от тук. Стига. Да, това малко. Те и Фроник май го пазеха там, защото всички искаха да го разкъсат, защото да. Което е странно, защото Фрейзър не дава такъв вид като цел, то е ми... супер. Да, ние, това се случи в състезанието в Дубай. Да. Абе, като цяло... Тогава беше изгряваща звезда, още беше млад. Фрейзър сега не мога да си го позволи това да го прави. Да, прямо беше 2017-та, 2016-та. Да, 2016-та. Като бяхме в Дубай. И тогава го направи тоя номер. Но... Единственият, който е брутално добър човек за мен в това нещо е Бен Смит. Значи Бен Смит е, сме го виждали, застават, излизат хората да се състезават ивенти и Бен Смит дава акъл на другите атлети. Не дейте да тръгвате много на това, разпределете силите на това. Нали? В смисъл, аз го разбирам, че това, нали, той е топ атлет, толкова години, нали, шампион на игрите, но в крайна сметка те хора са му нали, съперници. Но единствено от него съм спорта го виждал. Друг. Съгласен съм, но никой друг не съм го виждал да споделя tips and tricks преди ивента за някои хора, нали? Пич, не дей да... Това е мега. Да. От това междуто изглежда точно такъв.
Някакъв супер окей изглежда да, пич. Отиваме първия ден, мисля, че беше. И си на Google Maps си харесваме зала, в която ще тренираме. И едната беше с супер як рейтинг, и освен това, собственика на залата имаше кръчма. Той Big Dane се казва. И най-популярната кръчма в центъра на места, и най-яката зала, него и двете. Викаме, то е нашия човек, отиваме. И отиваме в Open Gym, мисля, че беше, в някакъв никакъв част такъв. И точно почваме да заиграваме и влизат на то Бергерон. Бергерон всичките атлети. Да. Там Катрин, Брук Уелс. Да, и той е. Колсигър. И почва да заиграят до нас. И ние както заиграваме, бирано, сложил съм 60 кила на штангата. И 60 кила, изведнъж ги фърнам и все едно съм с празния жлост, ама женския, не? Не, мъжки, разбираш ли? Диета, не. Е, като те изперят, ли на все едно, и на чуш, че мога скочиш и пипнеш там на 5 метра. Те почват някакъв комплекс, ние почваме някакъв комплекс, горе да свършваме по-но и също време и всички сме, все едно, една тренировка сме прели high five на всеки. Мисля, брутално, наистина, брутално яко. Те Катрин готина му е много, изглежда така много свежар. Всички са супер смирени, много земни. И треньора си говори с нас, се снима с нас. Супер, и наистина. Това, което много, много ми направи хубаво впечатление, е, че в момента, в който приключи тренировка, няма значение дали сме в тази общата зала, където тренирахме всички в Дуко, Зеоме или в другите зали, защото ние направихме някои тренировки в различни зали с Madison. Всичките прота и въобще тия известните, в момента, в който свърши тренировката, кърпички, мопове, всичко излизват залата. Дезинфектанта, всичко по местата, талка, кое сложим някъде си го залата. Фронинг лично съм го виждал, нали, тренираха, правиха едни бърпита голи там, нали, на мата и спича зе, изчисти пода, избърса го, щак и си тръгва. Нямаше спрет. Така е факт. Много добър пример дах. Аз има един лъв, в нашия екип е много често, нали, те даже го очакват да го чуят, аз ми към то на английски. How you do anything is how you do everything. Както правиш малките неща, така правиш всичките неща. Тоест ти като си читав за това, най-вероятно си читав и за останалите работи. Така че това е много готино да го видиш, защото пък ние сме виждали обратните родни звезди, като... Да. И ние това очаквахме, да разбираш и то заради това е толкова ни направо впечатление и ни е шокирало, защото... Те са с треньора там, с екипа, обаче всеки сам си почиства и си оправя след себе. Тото спорт е смиря, човек, ако се замислиш. Така. В смисъл, ти след като умреш тотално на някой воркаут, ти си хъмбъл. В смисъл, играеш го такъв, спокой щастлив си, че е свършил децевик и се радваш, че... Са в момента, нали, спорта там почва да става повече шоу-бизнес и повече е свързан с пари, но няма те са били също комьюнити, което сме ние в момента, просто е било преди, да речем, 15-20 години. Абе, това цялото нещо много яко. Значи и вие сте организирали състезание, ние сме организирали състезание. Значи искам да ви кажа, че аз до ден днешен не мога да си представя как се координира и как се прави това цялото нещо. Мисля, просто... За игрите? Да, не мога да си представя това нещо, как по дяволите е възможно. Е, човек, ти знаеш за нашите състезания, като... Айде, вашето си беше голямо. Абе, то си направо, ти две седмици не знаеш къде се намираш. Ама те работят много хора са. Аз съм съгласен, че много хора работят, обаче те повечето са волонтир, нали, и как го координираш, мисъл, само, нали, каквото и да си говорим, Дейв Кастор си беше пича, който каза, това ще е това, това ще е така, това ще е така. Според мен те планират всичко адски по-отрано. Много. Нали, те имат поне 6 месеца. Всеки е гледал клипчетата и първия филм за игрите, нали, там в ранчото и знаеш сега къде стига. Но то дори там ви организация за времето, ако се знаеш. Факт. Просто е на нивото, което сега ние го правим. Аз много скефа на къде отидат нещата, ако трябва да съм честен, глобално кросфит. Имаше своите... Но то е това, което е, нали, да ти викаш, то пич ви е казал, е да знаете, че ще таковаме тук, търсите си друго место. Сътресение, обаче бум, нещо по-яко се ражда. Там тия неща са собственика, където станах, сътресение, нали, санкшени, докато намерят правилната. Обаче сега тръгна на по-ху. Аз гледам от пълзо за какво правят. Те оправят и готиното като експириенс да отидеш на този ивент. В смисъл, то е празник, нали също? Аз смяташ, че това наистина така назад, където махнаха Красто. Виж, махнаха Красто и почка стават издънки. Поред мен ще стане ясно тази година на игрите. И аз така се съгласен, ама. Два пъти изтича толкова. За три пъти изтича. И ме впреди, че това може съм целенасочено да е направено. Съгласен съм. Защото рейтинг е нещо, което много се гледа. И аз въобще не говоря за това. Ти говоря за други спортове, които аз следя. Това почва става все по... Нали, хайпват хората, защото вече... Не знам дали ви направиш, никой няма търпение за нищо. Ти не си търпели да го изчакаш. Имаш премиера, предпремиера, VIP предпремиера, не знам си каква предпремиера. Ако мога да е за секунда, разбираш, всичко се прави за пари. Те гледат колко хора се записват за опана и се чуят какво мога да направят, така че да хайпна да се запишат още повече. Но съм съгласен с теб. Аз Дейв Кастър, въпреки че ме е дразнал от гледна точка, че е малко по-такъв на хака, нали.
си вършил нещата. Сега, какво да си говорим? Пича е топ. Но пък, забележете нещо друго, тази година го нямаш и Open беше много достъпен. Ако те искат да го развиват, да става все по-масо спорта, защото пък последните години Open си беше станал малко, нали, по-изпиран някакси. Ще видим на игрите. Може да е за добро, може да се окаже, че е бил грешен ход. В тия неща има и грешни хода. Няма. Ще видим, ние така сме си говорили, че най-вероятно Чичо Рич ще застави в един момент. Ами за мен то не е правилен човек. То човек диша кросфит и той проживее за това нещо. Да, да, Его Фрейзър приключи и горе до... Той си беше казал между това, че няма се занимава след кросфит. Той каза, че не иска направено бърпи почи. Тренира то си, ясно, нали? Но Фрунинг си е точно къс си е бил зарибен преди и толкова си е зарибен са. И... това може би единствения... начин на живот не е... Просто не е тренировка, той това иска да прави. Да, той това прави и го прави супер. Аз им гледам техния канал, те го развиват топ. Нали, имат каквото искаш по гледаш. Цялото им зала всичко развиват страшно. Да. Не знам как се справят и положение, че гледа биволи. Еми, как отдадане, вие как справят? Те кефи са на пълз човек. Ева, смисъл, то, но, това е. Ама причи има и 3 или 4 деца вече. Бъжи в издраве. Те, какво ти кажа, човек? С големите мускули идват големите отговорности. Са. Некои може да не иска нищо в този живот и много и нищо няма да получи. Не, така, така. Има хора, които просто решили, че ще правят малко повече и правят малко повече. Са, това е. Малкото повече изисква и малко повече мъка, не спане. Фу ти обяснявам, вие го правите по цял ден, знаеш много добре за какво е. Ти може си седнеш и сиш у вас и сигурно ще ти е добре. Си намериш там как си минава месеца и ще се оправиш, ама това ли ще правиш? Но аз че няма правиш това. Ама има хора, където пък си окефа точно това. Аз бягам от такива хора, за мен това са хора, които те са като тия празните калории. Нищо не ти дава, а даже може да те подлъжи, че може би това не е лошо да се случва от време на време, да си почиваш. Аз всеки път, като някак ми кажа, трябва да спочина, викам, какво пъси толкова изморен, брачи, този живот първо почва. Има един Иван Мънев, той е много дърт мъната, но не знам колко години вече, 80 сигурен станал. Всеки ден живее на това румънското посолство с колелото до Панчерево, гребе 5 км, взима си колелото, връща се и следва да го прави също нещо. И е такъв академик по математика, има някакви нови награди от олимпиади, някакви супер такъв. И с него, като съм си говорил по Панчера, той е навени човек. Бегаме кросвето, ни надбягва с финдо и вика, мене ми леко, аз ще дръпна леко. И той това ти обясня и ще те опита, добре бе, и сега какво следи? Той вика, сега те първо почваме, в смисъл, сега вече ги знаеме нещата, сега те първо почваме избухваме. И такъв човек, като го гледаш следващия момент, като видя някои от тия моите връстници, където прилича на Чичко и тотално е занамерил работата и ти от кои искаш да си. Та Фрунинг сигурно гледа и 5 деца и 200 биво и върти и зали и то не е една, замисли си, той и ранчето върти, и атлети върти, та Хели Адамс избухва, смисъл от тя бати машина. Да, обжето, който отишъл в академията на Чичо Рич, само на хора, много са добри. Те като отбор са скандални, ако ги погледнеш. Майндсета просто и, нали, просто в отборите това, което видяхме докато бяхме там е, всичко е, идва от лидера, няма значение колко ти е силен или слаб отбора, имаш ли силен лидер, имаш силен отбор. Там това нещо, комуникацията и дет се казва някой да владее нещата и да прави стратегията и всичките да го слушат и да му се доверят, това е нещо, което печели. Бяха супер интересни другите на живо, между другото. Това е нещо, което е най-яко да се гледа на живо. Супер много скефа на отборите. И мастерите. И мастерите бяха. Да. Мастерите 60 и 65 плюс да ги гледаш на живо. А те са истинско комьюнити. Тия пичове всичките до един. Те може би сигурно са най-голям. Тези са само за кеф на арената. Това беше наслада за очите. Тия 60 годишни старци какво правеха. Няма его, няма нищо. Батко беше много, много смешно. На някой нещо такова. Другия му дава, ети, моето въже, аз си правя моя рун, ти докато таковаш. Много яко. Много яко. Много яко. Това е, може би, единствения ивент, който е неповторим в света. Всяка година е супер различен, всяка година са различни хора, а усещането във всяка година, според мен, е по-силно. Поне да ви кажа, на мене те дни ми минаха като приказка. Толкова е яко. Толкова яко, не знам дали съм се чувствал от нещо, което сме посещавали или нещо, което ни се е случило. Не знам, поне за мене беше нещо вау. Това ти е на едно сърце и това те кефи на едно. Еми просто хората няма изобщо в... Абе, всеки си чака, всеки си гледа, всеки се радва, всеки ти обръща внимание, всеки ти отговаря. Много е яко, много е яко, много е яко. Това е супер да го видиш, за да може да го... Ето, примерно сега това, което казвате, мен лично много ме кефи, нали? Вие сте правили в България, творили сте, нали? Завъртяли сте колелото, как ска. Отишли сте в Англия, видяли сте там какво се случва. Тотален нов свят, замисли се. Най-малко културовата бариера, да се вика. Взимаш нещо от там, нали? Картинката става малко по-цветна.
отидете на игрите, космос, мисъл, то това е вече по тотално друга галактика. Още повече цвета. И ти като се върнеш и ако си кажеш, аз съм човека днес там 2019-та, и ако го погледнеш човека преди замине в фундо, аз не знам вие кога сте замине, често казвам. 2018. Да, примерно да. Погледнеш Ставри и Виден 2017 и си кажеш, нищо общо няма. Не ли така, замисли се? Това ще ти кажа, че тия неща, които си говорихме преди малко за нещо, което се случва и е малко сътресение такова на екипа, да речем, тогава те заминаха нещото, нали всичко беше наред. Обаче това доведе до супер хубави неща само после. Съответно, с сместването на залата абсолютно по същия начин се случиха нещата. И, да не знам, някак си като се застоиш малко и някой ти бие един шот в газа и те праща. Но то не е лошо. Да летиш, да. Да. Иначе даже се пускаш по течението. Даже е супер. Защото тия всичките неща доведоха до огромен растеж в наш самит. До много голяма разлика, която аз, нали, защото не съм бил с тях там постоянно. Ходихме доста, но не сме били постоянно там. Буквално така, че виждах на всеки два месеца огромна градация, да. В тях, в майндсета, в начина на мислене и в начина на виждане на кросфита като култура, не само, нали, като наше хоби, защото на нас това си не беше хоби, не беше нищо друго за всеки един от нас. Го работите. Прекъсваме само за една ултра бърза реклама. Връщаме се. Трябва да се намерим спонсора, че най-накъде някой, какво ще те, всичко бихме рекламирали. Ако може нещо от скаричка едно другото. Ако може да нещо за ядене, ще е супер. Големият сплататлик. За храна бих рекламирал много. Всички си търсим спонсори, ставам по-мо сериозно. Кирито, това, което говориш, че сте се върнали по-обогатени, аз след това го казвам и на всички го набивам от 100 години. Викам, абе, ходете, обикалите, пътувайте, вижте го този свят, че той си мине и няма да го видите нищо, развиш. Защото аз връщам се на планица и казвам, какво толкова ходите по тия плани? Аз викам, човек ще свърши всичко и ти няма си мръднал 200 метра там, къде си се родил човек. И какво си видял, смисъл? Нали, този свят трябва да го видиш. Още по-готино, когато имаш и вече някакъв занаят, който ти е любим и, нали, хоби или да знам как го нарека, и ти си търсиш твоите си неща, нали, сега някой голф играч няма да отиде на игрите, нали, ще отиде примерно на техните там Major League или там фото игра. Вие сте отишли на вашето и се зрели. Аз затова ви питам толкова, защото това ми е много интересно. За мен това е много готино да си представя през вашето очи какво е било усещането най-накрая да стигнеш, защото това е върха на пирамидата на практика. В общи линии, докато слушаш баба ти, че ти си най-добрия и си най- силния на света и си. И не най- си дебел. Да, да. Яш, баба, яш, яш. Как да прокопсаш? Отваряш топаците, дигаш, гледаш кои са най-другите света и се опитваш да черпиш по някакъв начин информация от тях и да се докоснеш от тях и да видиш как живеят, как се хранат, как се възстановяват, защо ти дигаш 20 кг, те дигат 200 кг. Това не е просто е така, защото са взимали химия. А взехте ли си много такива неща, като съветчета от тях, които ти казали някакви дреболи? Със сигурно си имало някакви разговори. Аз това ще го допълня. Поред мен не до съветче, защото ти нямаш е така вълшебната подправка. Да, но те са някакви дреболи и той ще ти каже това. По-скоро, според мен, тя вземеш начин на мислене и... Е, да. Важното, най-хубавото е това, което ни направи впечатление, е, че те хора не пестат и не крият това, което им помогна на тях. Това, между другото, за е основната разлика от, защото знаеш, България всеки си пази занаята, все едно някой ще дойде и го открадне и ти повече няма мога преш това. То там, това е напротив, отношение, че на нас са ни крали. Ти... Да, а ти ако си е кадърен, ако си умен човек, ще вземеш, ще слушаш и така нататък, защото те си казвам. Абе, ние сме си мислили, нали, толкова години, че не трябва да едеш между по време на тренировка и така нататък. Това, което казах, като тренирахме с Катрин и с другите и гледахме, те праха някаква такива интервали, двуминутни, примерно, някакви спринтове, по чета на минута. Значи, Кол Сегър изяде половин чепка банани между те интервали в рамките на едната минута, където почива, брат, един банан. И ни викам, бе, това тук ще го повърнете. Имат някакви спринтове на байка, често бари някакви други неща. Викам, това е са излезнал, нали? Няма шанс. Истината е, че няма някаква златна рецепта, ми всеки човек си е толкова различен, че просто си напасваш начина на живот и начина на трениране според това, което твоето тяло го изисква. Ти можеш да изядеш 20 банани, ще чувстваш добре в тренировката. Аз мога да изям половин банани и да повърна два пъти. Абсолютно. В смисъл, толкова са ни различни телата и ни е различна да. Метаболизма, нервната система, всичко ни е различно, че ти трябва да видиш как на тебе ти влияе най-добре. Как. Оплетък се. Да, разбрах. Как да изкараш най-добрата версия на себе си в тренировката, кое ще ти повлияе положително, кое ще ти повлияе отрицателно. Но това, нали, вече е доста на високо ниво, бих казал, че можеш да си. Можеш да почнеш да го търсиш. Тогава първо да градиш, стигаш някакъв максимум над себе си капацитет и тогава почваш да експериментираш. Да речем, сега ще изявам два банана преди тази тренировка. Това ми е да, така.
Висто, не можеш да го почваш да тренирам днес за първи месец залата и да разбера, че тия неща ще ми се отразят по някакъв начин. Но ти съгласиш, че този спорт е доста млад, всъщност. Той абсолютно. Е кросфита на 10-12 години. Смисъл, това е много млад спорт. Нали? То... Айде да е лека атлетика, да е приема баскетбол. Това са, нали, години, години. То заради това има такава огромна разлика просто от преди 10 години сега, защото той те първа де-факто се развива и... Но пък понеже е толкова комплексен и модерен, пък се развива с брутални темпове. Да, нали? Не мисля, че има друг такъв спорт, който е избухвал. Така, аз винаги спомням една реплика на Фрейзер, го бях поканал именно сутрешното, не още сутрешното, с едно шоу в Щатите с една мацка, Емили, там се сет след малко. Аз гледам всичко, както и как. И, аз си гледам даже и без Фрейзер. Там не беше направо впечатление, че от тя. И сега тя е много специфично шоу, тя е за масата, тип все едно при кафе, на кафе при тази гала. Да. Там идеята хем да си кажете нещо, но и нищо да не си кажете. Нали, да е усмихнато, да е позитивно, да е ведро, давай, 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 да не задълбаваме много и така. Но има някакъв брутален рейтинг. Тази не го бях поканил в Фрейзер, той даже беше, още състезаваш, примерно беше станал три пъти поне. И сега тя хем да направи шоу, хем да готвим го пита, добре, какво е кросфит? Кажи го с две думи, сега той няма да каже, нали, определението за кросфит. Той каза, между тебе на Фрейзер, тогава го казвам, ако той вика, ми аз се готвя за едно състезание, в което не знам, нали ще правя спринт или маратон. Нали сеш? Факт. И те викат, те това са двата различни свята. Са то, който разбира, разбира, че то освен спринт и маратон, има още 100 неща от този род. Нали? Но това като го кажеш на някой друг такъв традиционен спортист, да го нарече от другите спортове, примерно той като отиде да играе баскетбол, той играе баскетбол, няма да е с 2 минути повече. Нали, освен ако няма продължение, нали, разбираш ме какво така. Няма игра голф, примерно, крикет. И той си се готви за баскетбол. И следващия момент ти ми викаш, аз съм се готвил за маратон, те дадат спринт на там някакви 100 метра такива сувалки. Или примерно ти се готви за спринт, те ти дадат маратон. И той погребан, освен всичко. Да. Много е, много е различно. Това е, той, затова според мен този спорт е толкова интересен, нали, под някаква форма, защото не, никога не е едно и също. И другото, което искам да вметна, което на нас ни направи супер силно впечатление, децкахме, не знаехме как да реагираме. В тази зала, където Кирото каза, тя беше някакво огромно, смисъл. Не знам колко голям беше, но... Такива зали няма в България. Няма такива зали в България. Това на този собственик с... Да. И тренират, нали, всичките са атлети, където всичките ще участват, нали, на игрите. И в един момент имат обеден клас. И ние приключваме вече, защото знаем, че има обеден. Обеден клас си представи прямо в 3. Да, примерно обеден клас по някакво никакво време. И си представи, събират се различни хора, различни възрасти и ние почваме, да бе, залата става е така. Викаме, какво стана тук, си ще в двата края на залата ще бъдат. И излиза един треньор и пляска с ръце и ние преброихме 60 или... Абе, нещо сорта на между 60-70 човека на тренировка. Са тренировката не помня какво беше, обаче беше без много еквипмент. Примерно ще да скоци на въже, дъмбели нещо е такова. И то пич само като плясна два пъти сърце, в залата стана зверска тишина. Всичките ние, където, нали, бяхме атлети, матлети, хора, които участват на игрите, нали, включително с всичките суперзвезди, тишина, през вратата. И залата започна, нали, групова тренировка за хората, които са, нали, което как беше се... брутално и яко да го видиш отстрани, как изведнъж нещата от, от най-високата точка на този спорт се върнаха към, дет се казва, най-масовата и най-приятната, което беше някаква голяма, нали, голяма цветова гама. И си говорихме как в някакво никакво време се събраха 60 човека за тренировка. Си представяхме прямо вечерните и сутрешните класове. То най-готиното е, че тия хора плащат билетите на тия хора. Нали? Факт, факт. И без тия хора тия някак няма шанс. Всичко им плащат, не само билети. Затова пак връщам към спорта. И това съм го говорил, даже вече не спомням в кои от всичките ни, то ние не, че толкова имаме. Аматьорският спорт е безценен, защото той бил в фенбазата, замисли се. Нали, вашите аматьори, спортисти са ви помагали да си построите залата, замисли се върху така, това. Така. И това е толкова ценно да се развива, че някой така има това аматьорски спорт. Аз викам, ми супер, пич, аз бих хвърлил всички си усилия. Между това, аз винаги казвам деца и аматьори, за мен това е супер. Професионален спорт е професия по принцип. Там е малко по-различно цялото нещо. Не го отричам, напротив, аз съм супер фен и се кефа, но много е ценно да се поддържа аматьорски. Без него нищо не се случва, човек. Нали, какъв е смисъл Рич Фронинг да съществува, като няма кого гледа някой. Ако си е само фърмачето там и си тренира. И много ясно, че ще уважаваш. Той никога нямаше да и толкова добър ме. Нали, ти си кажеш, тия хора са гръбнака на цялото нещо, смисъл. Много по-яко е да научиш човек да дигне 40 кила като хората и да го видиш израдването и, нали, не, да, съксеса, който е постигнал и
труда, който е вложил, отколкото нали, ти лично да дигнеш твоя пиар. Поне за мен е така и за момчета е така. Да научиш някой да, деца казва, да прави двойни, което нали, е най-тегавото нещо според мен в кросфита като цяло. Most frustrating нали, skill to learn. Това е нещо безценно. Нали. Този човек ти каже, най-накрая се научи, благодаря ти и така нататък. Това е, е за това съществуват за мен е тези зали. Не за нещо друго. В смисъл, така. Професионалистите или така наречените атлети, които ние си мислиме, че сме и имаме в България, те са, деца, едно много малко перо. Ама те нямат име храна за ото, човек. Ти го знаеш. Не, не, факт, факт, именно. Въпрос е да имат хората към какво се тръгнат. Да, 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 че имаш... аз съм в зала и би ги подкрепил да, винаги. Да, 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 трябва сметка, като тежо идва някакъв човек в залата и той иска да му помогна. Няма значение аз кой съм. Okay. Кой съм. Аз трябва да имам ноу-хауто да му помогна да бъде по-добра версия на себе си. А и ние сме много виждали такива топ, които нищо не мога да направи с него. Абсолютно. В смисъл, той нито има подхода, нито може да си предаде знанията. Както и във футбол. И даже ти, а то си експорт. И ти в момент си викаш, бе, по-добре си хоприл не другия тренер. Топ. Нека си по-разбирам какво ми кажа. Аз цял живот си много, много съм бичал да скачам. Това ми беше някаква мания, така, не знам що. И винаги сме там забивали, правили какво ли не. И нали, който ме познава от годините, знае, че това ми е много на сърце, отскока като величина, качество, не знам, всичките му работи. Сега не скачам въобще като цяло, не знам нещо. Но пък е какво нещо, е тренирам волейболистика, ето отскока е нали, да, да, разменната монета децека. И много хора, даже такива разни, вие ги познавате, които викат. Те са видели го, той ти бие рекорди. Аз викам човек, аз съм най-щастливият човек, че той ми е бил рекорда. Дано не ми бие всички рекорди, да ги надгради стократно на мен. Най-големия кеф е точно това, което ти кажеш, че ти си помогнал той да стигне. Нали, това много дава някакси, не знам. Но това веднага разграничава кой става за треньор и кой не става за треньор. Той, който се кефи на успеха на другите, той става за треньор. Той, който се кефи на успеха на другите до момента, в който не взема да задминат неговия, вече то, то се чи, че той просто не е... Целият този опит, ако не го споделяме, за какво не? Да, да, факт, със сигурност. Пък и по-хубаво нещо, нали, според мен е във всяка една зала, деца казва, обикновените трениращи да направят нещо по-добре от нали, треньора или човека, който го мислят за нали, най-добрия в залата и да видят, че могат да го бият или могат да се сравняват с него. Та увереност и тази емоция, която те изпитвате, е безценна. Кое това е, което е най-хубавото нещо. Да. Това да видиш, че примерно си успял да речеме да направиш рунд по-малко от Ставри или от Киро или от който да е било и да си кажеш, близо съм. И аз съм, и аз, нали, това е, цялото е нещо. Това, да, това цялото. На картата съм. Да, ето как става. Това цялото нещо, което го влагаш като труд, като усилие, нали, като средства за храна, нали, за добавки, за всякакви такива джаджи, които ти помагат и си кажеш, аха, значи има смисъл. И нали, това нещо е най-якото, защото този човек е от 9 до 5 на работа или нощна смяна на работа, идва и тренира. Ние сме цял ден там. Нали. Деца, ние може да кажем, че тренираме повече от тях. Но те имат един хепи аур в деня, който бе, това е нещо, да, да. Трябва да е най-якото нещо. Като повишаваш мотивацията вътрешната, се връщаш и тренираш по-усилено, тренираш повече. Това те кара да тренираш. Няма значение какво е. Дали си близо до някой, дали просто ще си научил нещо ново. Просто така намираш вътрешната мотивация и той преди малко застана въпрос, този това не е толкова як спорта, защото винаги имаш какво да научиш и винаги имаш някое движение, което не ти е окей, или пък нещо да надградиш. Има толкова много разнообразни различни винаги неща, че... По-добре. Да. Вие сте го видяли в Англия, аз съм сигурен за това нещо, но това говорим в нашия екип с тренерите. Аз се питам да го съм, защото пък аз винаги съм работил и нещо друго, просто така бил живота и много често съм се опитал да им обясня, но това трудно се разбира. Аз им казвам, пичове, то днеска ти не го знаеш какво му е бил на главата през деня, развиеш. Работа, нерви, гониве срокове или бачка, някаква тегава работа. Защото има и тегави работа. Да, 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 даже може би това са ви най-верните клиенти, между така бачкат като да, луди, идват, дават си всичките пари за тренировки, не спори така, за карти, не искат отстъпки, идва и тренира като луд. Аз така познам. РВД търпирано, които... И, да, и ти викам, сега напри му кефа, човек. Той ти е дал ето хепи аур, за който ти говориш, малкото си време, с което разполага между всичките лудници, даже и пари си е дал. И сега ти да дължи го нахраниш, че нищо не става, той е супер тъпо. Викам, абе, напри му кефа, дете си вика, е така от тебе да му дадеш и този човек да го виж, че му е, нали си каже, добре, че дойдох до залата. Нали сега какво им пред? Чували сте го хиляда пъти? Опри ми деня, батите пи ден имах при нали. А има, може би ние по някакъв път сме малко по-амбициозни на моменти, нали? Може би като сме били по-малки, сега си давам сметката, такъв пушваше една идея повече.
И разбираш, че също ти не си му дал това ден, даже и ти си му натоварил тотално схемата, скарал си му, че това не му работи, това не му работи, той е един каква, какво правиш, нали сеш? Та не е никак лесна тази работа тренерската цяло и човек трябва да излиза от тия стандартните си, да знам как ни ръка, коловози. Е, ти отиеш в Англия тотално, ако нали, никой не те познава, трябва да си изградиш името от нулата. Замисли се, смисъл, те виждат, че си читав и ги можеш. Ама ти, кой те знае? Ама никой не го интересува ти дали мога да обърнеш 100 кила или не. Ай, голяма работа, аз познавам една камора, където мога обърнати повече от 100, но той не мога да научи, обърнеш и 5, как, нали също. И тогава разбираш, че нещата са малко по-комплексни, отколкото ние си ги представим и трябва да адаптираш, но... Според мен пък това е супер готино, де ти викаш да се изградиш като по-ценен човек, да я знам. Добре, какво предстои са пред вас да поговорим за бъдещето? Ох, ами няма нещо конкретно да кажеш сега, при му като стезание. Точно прича. Не сме седнали да го мислим. Изцяло сега сме фокусирани още до около залата, още ни е прясно, още ни е неясно. Базикаме се в залата, някой пита, бе, къде са, еди, какво си? И ние, почва се замисляше, бе, верно, къде си, докато се ориентираме. Така че начертали сме някакви основни неща, имаме още малко цели за постигане, чисто около залата, които искаме да довършим. Така че да му направим, да почнем да работим по-спокойно, да ни е по-комфортно на самите нас. Да направим гранде откриването, за което Дени каза, така и така. Това ни е концентрацията. Като цяло, може би аз като такива, защото сега деца казва, аз се занимавам повече с програминга на залата и така нататък, заедно с тях двамата ми помагат. Може би като цяло, освен това цялото нещо, нали, да малко да почнем повече да си обръщаме внимание на личните живот, на личния живот и дец каза, малко повече да ходим на някакви курсове, ми се ще на мене като цяло. А, това е сигурно с хубаво. Малко дец каза да си разлистиме книгата още повече, още по-цветна да си направим живота, защото да знаеш, че не се ли движиш, така затъваш. Това твърдо съм, нали, пожелавам ви го от сърце да имате време. Аз, нали, като малко по-дъртичък от вас, мога да ви го кажа, че тия времена са много яки и ще ги спомнят с огромен кеф. В смисъл, реално това ще ви остане в живота, буквално ти го казвам. В смисъл, от това са ви най-хуите години, тук аз не чак сега, аз съм чак толкова старен. Да, бе. Но другата страна също е готина. В смисъл такъв, че ти в момент все пак трябва да продължиш в някаква посока. Нали? Разбираш, какво ме пред... Аз въобще не ви говоря, фанеце, там жени, деца, което не е лошо, разбира се, Кирито вече направил тази крачка, но човек трябва малко си обръща внимание на себе си, защото ако ти се раздаваш до безкрайно за всички, в момент, абе, трябва да ти остане нещо, разбираш, в смисъл ти трябва да можеш да се съхраниш под някаква форма, защото аз съм го играл този филм по-рано. Не, че прегаряш, ти почваш да се чувстваш като някаква пуканка, разбираш, всеки, който фане те яде и става малко такова, но нали беше смисъл, отделят си малко време, като мой простичък съвет, да ви е по-спокойно, да ви е... Аз за какво хова за риба човек, освен че много обичам, това ми е тишината, аз обожавам да имам тишина, да мога да си събра мислите към една дума, нали сеш? И всеки път ние поне вторник са ни срещате с тренерите, те знаят, като чуят, абе, бех за риба, не, значи нещо си, сега ще трябва да говорим нещо, което съм го мислил. И аз ми казвам, това ми е времето, в което аз съм обикновено на две неща, не повече в год, които трябва да си ги измисля. Ама на спокойствие, да не ми звъни телефона, да не ме занимава с никой с нищо. Мога да не е въобще свързано с кросфит, мога да не е съвсем лично. Просто трябва да имаш това време малко да се успокои, защото който не работи тази работа, не може да си представи колко много общувате вие всъщност с хора, ако се замислиш всъщност е така. И ти все пак трябва да си позитивен винаги, не мога да си някакъв негатив, не мога да отидеш на работа кисело, нали се сещаме преди. Това взима много енергия. Готино е, зарежеш, те ти връщат обратно, но много изхъбява в един момент и трябва човек съм, че си взима тия малките почивчици тук и там, да си ресетва главата. Ето, примерно ти кажеш, да почнем пак да се върнем към, нали, едно нови 2018-та, нов лондон, ново обучение, нови идеи. Нали. Тия неща са много важни, иначе човек удря стената много бързо и си чуи какво се случва. Нали. И ти продължаваш да се удриш, но не разбираш, че се ударил. Не си продуктивен изобщо. Да, тия неща са супер важни за мен и аз затова казвам, хубаво е чат пада да се излиза от залите, даже тук на нашите всеки път и викам, бе, вземи си два дена, ходи, почиви, бе, човек, в смисъл, другите ще поработят малко повече, после те, нали, смисъл, те ще се завъртат, нали, излез малко, разсея се, да, ама, нали, знаеш, смисъл, какво ти обяснявам, вие сте, и това да свършим, бъде, да свършим и това, вие имаме. Играли сме много пъти този матч, наясно сме с нещата, смятам, че вече имаме опита да разбираме кога. Както Дени вика, да леко почваш да прегаряш, почваш да усещаш, че не си достатъчно
както ти казваш, позитивен, въобще почваш да... Дразни са някакви дреболи. Именно, именно. Да. В крайна сметка ние също така се правим сбирки на отбора, винаги си връщаме обратна информация. Е, това е много важно, че обрат. Именно, правим брейнсторминги и така нататък. Така че... Даже по някакъв път им казвам, викам, пичо, дай си говорим за всичко друго, обаче викам не за залата. Викам, дай си говорим за кой какво е правил, кой къде е ходил. Еми пак, това е разтоварващо, чак. Именно, да. Именно. Някакси така взаимно си пазваме гърлата в това отношение, защото, нали, както ти викаш някой път удреш стената, ама всъщност се знаеш, че си да, ти си мислиш, че трудното просто е ударено вече и не става. Аз по себе си сега съм прегарал брутално между това в моята си работа, ама брутално направо беше. Направо ми беше, усещането се едно, платката изгорява и потопена в вода. Ама не е нищо, то въобще не мога да тръгне да се нервираш даже. Е така. И беше трудно. Аз почнах да го усещам, съдейки се виждам в някакви ситуации, викам, че аз съм такъв човек, аз съм някакъв прихъв, не съм нервен, аз съм по-скоро супер спокоен като цяло, не сеш. И почвам вършвам лентите назад. То се натрупва. За съжаление, тия, които не могат посочиш какъв проблем, са най-тегавите проблеми, ако се замислиш. Защото ти, ако е някакъв конкретен проблем, ти си кажеш, това е проблем, ще го решим и се оправим. Ама като кажеш, дори не знам какъв проблем, нали сеш. Ти трябва да се внимаваш, защото тренерската работа е супер изсмукваща от едната страна и супер, нали, възнаграждаваща от другата, но ти като си в максовете, винаги знаеш за какво става просто. Не мога да тренираш само максови единици. Именно. И трябва да се внима. Сега момчета от CrossFit Сърдика бяха направили един курс гимнастически, не знам. Аха, да. Ради беше. Радо беше от нашите. Да, да, и да, да, брадатите. Да, с по-дългите ръце. Да. В общини не е някаква нова информация, нещо. Аз бях записал с Ник, ходихме заедно. Ама самите хора, които водят курса и начина по който общуват с нас, нали, защото аз тогава бях от другата страна, аз не съм от тази страна от доста години. И ми беше супер интересно това, той как ни предава информацията, да, по какъв начин. Иначе деца вика, чисто технически не съм научил нещо, което да ми е много. Но това не е малко, което си научил. Ама ми е дало супер много ноу-хау в това как аз давам информацията на хората и как повтаряш 300 пъти едно и също и иначе не го разбират просто. Това е положението, това е истината. Аз това съм си замислил за мен. Викам, бе, това с волбисти, защото там е по-тело човек. Абе, 10 пъти, 20 пъти оках и помня си чувам, викам, бе, аз ако съм окал 20 пъти, то аз явно нещо не мога окам, като говорят, защото па не е нормално да не го разбере, виж. Може би аз нещо не мога окам, не, въпросът е, че може би аз не го окам по най-добрия възможен начин, сес. И смееш подхода и защото по този вземе, че те разбере, не. Аз същото нещо съм наблюдавал налево, но че някакси информацията много лесно стига до тебе, много е структурирана, много добре, абе, някакси лесно се... Да, да. Някой е помислил върху това. Е, ти си кажеш, аз ако прилагам подобен, нали, подход с хората от групите, примерно, ще е добре. Абсолютно, смисъл. Абсолютно. Това ми беше и това мене... пак е нещо, което взимаш от левела, нали? Да. И не само, да е там от всичките обучения, какви ще те са. Това ми беше мисълта, че те ти дават някаква различна гледна точка. Няма значение, нали, самата информация, каква ти може да знаеш всичко, може да си изчел всичко, обаче да вземеш някакъв друг ноу-хау. Просто поведение, авторитет, ако искаш... Няма значение. Поведение. Цялото поведение. Дори да се запознаш с някой, ти казва, че в Дъблин си го карал с някакви лево четворки всичките деца. Да, в Дъблин беше... И тримата бяха лево 4 и беше така доста... Тя го кажа. Бил си преди на класове в различни зали. Обаче някакси нивото е съвсем, съвсем различно. Както ти викаш, информацията направо те поглъща, защото е супер елементарно направено. И някакси цялата тази френдли среда, която създават. Ние бяхме близо 40 човека, обаче въпреки всичко. Нали, нямаше такива странични шума, някакви външни дразнители. Всичко е контролирано, много елементарно направено и също ти седиш, мълчиш и само попиваш като гъба си. И беше много така освежаващо и, както Роки каза, почваш такива дори малки жестове, изрази, кога да пуснеш шега, нали, кога да... Това беше най-ценното. Всичко друго го знаеш, нали, няма нещо ново да научиш, но начинът по който предаваш информацията е... Ама това е... Ти рано си отишъл в случая за това. Ти, атлетичната част ти е ясна, обаче пък та soft skills, където ги наричат, тя не е по-малко цена. Не а, е в никакъв случай. Защото има притча, вие го знаете по-добре от мен, огромна част от хората идват при вас, защото просто ги кефите. Буквално ти го казвам. Кефте си лафте, кефте се тренирате, то си ти е среда там. Както ти казах, към всеки човек трябва да имаш индивидуално. Индивидуален approach, защото както, примерно, ако ти кажа, примерно, дърпай слагата нагоре, за тебе ти го разбираш, така за някой друг въобще няма да разбере какво има предвид. Така че трябва да имаш готов отговор за... Те са подхода към едно и също нещо. Именно. Именно. Това те прави персонализирате. Точно.
и вече с различните хора различен, по различен начин да контактуваш. Ти ако се замислиш, аз съм, защо твоя курс е бил толкова готин и с толкова много хора е било спокойно, защото те са били супер прота. Нали сега? Ти като тиеш при прота, те е спокойно, защото той знае какво прави. В смисъл ти няма с какво го изненадаш, разбираш. И той не просто знае какво прави, знае как го направи мега яко. Нали сега? И си го... Хора, които са неуверени, те много викат, много се карат, но ти го усещаш тази неувереност, тях те я бъват с някакъв невербален език, да знам калка. Както и брат от професионист, не знаеш, един добър професионист, той може да обясни нещо много сложно, с супер простички думи, ти да разбере за какво ти говори. Някой човек, който много не го разбира, той ти казва с едни сложни термини, пет думи, където той не ги знае какво значи, ти си викаш, бате, нищо не разбрахте. Да, а ти примерно сега, ако тръгнеш да научиш някой не разкочва, казва спокойно напред, така, така. Разбираш какво ти казва? Нали? Ако е някой, примерно, непрофесионал, ще почне да се... Абе, клекни тук, изпри тогра. И... Това момче, което ни върши курса между другото. Той беше един пичага, буквално така, 60 кг. И тия гимнастическите неща, да, да, курса за гимнастиката. И тия гимнастическите неща, уникално, нали? То се личи, смисъл. Е. То е на класи, класи над всички, нали, залата. И стана дума обаче за штанги, защото той, нали... Те масло си гимнастици между това на този курс. Той не е професионален гимнастик. Той е да, почнал да с кросфит, ме... да, и после просто се е апгрейднал. И как иде? И печагата си е тренирал кросфит още от началото и си кефи, штанги, всичко си прави. И стана дума нещо за штангите, че гимнастиката супер много помага. И той, нали, обясняваше нещо. Това движение, примерно, е както пуш-джърка. И снимахме там, тагнал ни е в Instagram след това. И аз си мисля, пуш 60 кг. Какви штанги, то 100% прави само гимнастика, нещо се опрекава за това. И ме тагнал там в Instagram, аз му цъкам на профила. Както гледаш и всеки, 140 кг клиен джърк, 120 кг снач. И аз след така, клипчета не мога повярвам. И ти си все пак помага. Почвам само гимнастика. То май не ме лъже. Само гимнастика почвам. Е, също наши всеки, аз няма шанс. И ще видят те. Само една метка, изобщо не си се научил кога пускаш гита. Все още е странно от това. Човече, нямаше. Имам брутален бут. А ето е. Да. Трябва да си звучи. Добре, финални думи, това не е най-дългия подкаст Евро, между другото, дано YouTube ни го качат. Аз бих казал, движението е лекарството за всички душевни и физически болести, така че движете се повече хора, независимо къде и по какъв начин, просто го правете всеки ден. Оцели го. Абсолютно подкрепям на 100%. Аз бих казал, че нашето комьюнити е възможно най-якото нещо, което ми се е случвало на мене, така че пробвайте, деца, вика и вие. Всъщност, вие ако го гледате, най-вероятно сте пробвали, знаете. Ако не, пробвайте. Да. Да. И сега след тези думи трудно ми е да завърши нещо по-градивно. Дай шега. Ти пусни шега. Но ето, ето, деве се сетих и сега ще го кажа, защото повече то не се видя. Нещо, един момент от игрите, който остана скрит, всъщност само Дени го видя. Да, беше топ. Първи ивент включваше тичане около стадиона. И почваме. Имаш 400 метра тичане, няма да забравя, защото по часовника го гледам. И си викам, са няма да се изфърлям, нали, в началото, все пак постигам катерина в жест начове. Ама обясни му и за Хънтър къде е това. То Хънтър къде те е питал преди това. Да, вика, то вика, колко ти е снача, някакви такъв то Хънтър, къде го бяха викнали, къде беше получил лаут. На лауткарт, където е на Спартан рейс, където е този. Вика, ти сега, нали, как ще се раздаваш? Викам, аз няма, нали, аз антискам, ще гледам да такова, нали, да по-леко темпо, да не се изфърнам. И няма забравя, правим 400 метра, влизам в стадиона и гледам една минута. Какво темпо сме да не приопияр, брат, се взема тук на нашата. И слушай. Именно, и влизам там, вече тъмно стъпвам на тревата. И не знаеш, публиката, и ти си вече, аз съм на игрите. И гледаш клетките, Зевса. Да. И следващия момент се озовавам на земята. Ама падам брутално, бе, така. Обаче най-бързото върши на света. Ставам, нищо не е станало. И всъщност никой не видя този момент как се пребих зверски на стадиона. Е, беше много смешно. Ставри пада тук и изведнъж брат скача е тук. Смисъл, аз го гледам и викам, толкова не изчезнава, какво стана. Да, буфон направих. Дори в еуфорията, дори не си спомням как си справих. Само спомням, че една бърза лицева и буквално на спринт продължих. Е, така, да, пребих се на стадиона. Ако някой има някаква възможност, това е може би един... И да. Се кефи на този спорт. Инвестирайте в определено, да. Се служава. Това е... Супер.
Ами аз благодаря много, че дойдохте. Супер як разговор стана, между другото, много си скефих. Пожелавам ви всичко най-хубаво. Най-вече ви пожелавам сте много здрави и да ви тръгне залата, да ви умалее пак. Ама то път вие пожелание да се изнесете на ден, нали? И да направите още по-голямо. И абе, въобще да се кефите, въртле. Да сте много щастливи и така. Ние много благодарим още веднъж за поканата и въобще за всичките неща, които и вие се старате да развивате в комьюнити, така че ще помагам. Благодарим. Поздрави на всички и чао от нас. Чао. Чао.